Добро утро! На 6 ноември в 6 сутринта денят започва. И както винаги, първи в ефира ви събуждаме с всичко важно по света и у нас. Аз съм Кристина Христова и днес заедно с Румен Йовчев, Владимир Ковачев и Иво Бързаков ще ви направим свидетели на всичко, което е важно да обобщим като информация за коронавируса. За съжаление, данните отново не са добри. COVID-кризата и проблемите и решенията, за това ще говорим днес. Акцентът ни обаче ще бъде образованието. Ще учат ли и малките ученици онлайн? Тук ще бъде Ваня Кастрева, началникът на регионалното управление по образованието в София. А на нашата фейсбук страница ще може да задавате вашите въпроси. Останалите теми ще ви кажем след малко. А сега новините обобщение от Румен. Добро утро, Хриси, и добро утро и на нашите зрители. Все още не разполагаме с данните за последните 24 часа, тъй като не са качени, явно не са обработени, но малко по-късно вероятно ще имаме възможността да ги съобщим. Иначе от днес Русе е градът, който въвежда нови по-строги правила. Въвежда се и така наречения зелен коридор. Подробностите след малко в новините. Очакваме окончателните резултати от президентските избори в Съединените американски щати. Три щата все още не са обработени техните гласове, така че в очакване сме да разберем кой ще бъде 46-ти президент на Съединените американски щати. След новините по света у нас ще имаме пряко включване именно от Съединените щати с обобщението на Ваня Евтимова, колегата журналист, която ще може да ни каже последните новини. Надяваме се, че ще има вече такива и ще можем да ги кажем нашите зрители. За съжаление обаче, новините в спорта от футболната вечер вчера не са никак добри. Ами не са позитивни новините и резултатите, които постигнаха нашите отбори в Лига Европа. Лудогорец загуби от Тотнам, може би очаквано до някаква степен на фона на класата на Тотнам. ЦСКА също загуби от шампиона на Швейцария, Young Boys, така че две загуби за нашите тимове в Лига Европа. Имаше много други интересни резултати в Лига Европа, но за тях след малко. Какво ще бъде времето днес, Влади? Добро утро! Акцент във времето ще бъдат сутрешните мъгли, които ще се образуват и днес, още повече и през почивните дни. Очаква се в отделни райони видимостта да бъде силно намалена в часовете до обяд. На места ще се задържат горе-долу до тогава. Също така предстои захлаждане. Подробности и след малко в прогнозата. Изобщо не радващи новини за времето, определено особено не. Когато трябва да въпреки, си планираме уикенда. Въпреки, че да. Нали имаше такъв израз? Да. Няма нищо по-хубаво от лошото време. Именно. Пък и не очакваме, да вали, което пак е... Пак е добре. Напълно нормално да има мъгла. Все още има мъгла около кой ще е 46-тия президент на Америка. Има мъгла около коронавирус данните, така че напълно нормален ден. Има връзка, добре. Трябва да го обобщим. Поне към този час. Точно така. След малко ще ви кажем и останалото важно в първите за деня новини по света у нас. Габриела Гаврилова е редактор на предаването. Останете с нас. Денят започва в петък. Симптомите за тест. Как личните лекари ще преценяват на кого да издадат направление за COVID-изследване. Гост доктор Николай Брънзалов. Мобилен пункт пред всяка болница. Как ще работят екипите? Наживо от пета многопрофилна болница в столицата. Решения в образованието в COVID-кризата. Каква организация на учебния процес в училищата в София се очаква? Гост Ваня Кастрева. Хотели за карантинирани. Обединен ли е браншът и възможно ли е да е в цялата страна? Какво е необходимо, за да може кръвният център във Варна да извлича плазма от преболедували? Ще направим обобщение на COVID-кризата в нашата страна, тема, която следим и в новините по света и у нас, и обобщение на данните, разбира се, в днешния ден. На този фон нови мерки няма да се въвеждат. Категоричен беше здравния министър вчера. Той посочи, че сега съществуващите работят. Необходимо е сериозен контрол по спазването им обаче. София, Бургас и Шумен. Това са критичните точки. Там лекарите работят денонощно и затова трябва да се укрепят тези места, заяви здравния министър. А на този фон 30% от леглата за лечение на пациенти с COVID в страната вече са запълнени, както и 20% от тези в интензивните отделения. Обсъжда се въвеждането на зелен коридор за пазаруване на хората от рисковите групи в сутрешните часове. Навлизаме в изключително сериозна фаза на епидемията в Република България.
констатацията и очакванията. При спазване на досегашните мерки, но в начина по който ги спазваме, който не е задоволителен, няма проблем теоретически ние да достигнем нивата на Чехия и Белгия. Ние ще имаме над 10 000 новозаразени дневно и над 300 смъртни случая дневно. Нови мерки няма да се въвеждат, категоричен е здравният министър. Цял следобед обсъждаме. Единственото нещо, което обсъждаме да въведем, е зелен коридор за възрастните хора, за уязвимите групи сутрин, за ходене до магазините, защото считаме, че по този начин бихме запазили техният живот от излишни рискове. В София вече са разкрити 3000 легла за COVID пациенти. Заетите към момента са 820. Ако личният лекар поеме отговорността и поеме лечението на леките пациенти буквално от първия ден, когато пациента потърси контакт с тях, до момента, когато те наистина имат нужда от лечение в болница, това нас много ще ни облекчи. Предпазни средства и медикаменти има за 6 месеца напред. Това уверение е получил премиера от здравния министър в телефонен разговор от 3 часа тази нощ. Но ако натискът продължава да се увеличава, ако разумът намалява, тези месеци ще се намалят. Следващата стъпка е цели болници да лекуват пациенти с COVID в София. Имаме и такава готовност. Тази готовност ще бъде приложена в момента, в който 50% от наличните легла на територията на областта бъдат запълнени с пациенти с COVID. От всички болнични легла в областта. За сега няма необходимост, както и намерения, хотели да се превръщат в полеви болници. Екипи на полицията ще помагат на столичната здравна инспекция за връчване на предписания на карантинирани. Днес пристигнаха 1700 флакона ремдесивир. Още 4300 флакона се очакват през следващата седмица. Като ви казах, Шумен е една от критичните точки. Шуменската болница не може да разкрива повече легла за болни с COVID-19. От вчера там се приемат толкова заболели, колкото се изписват. За намиране на изход от кризата на спешно посещение в Шумен беше заместник министъра на здравеопазването Бойко Пенков. Заради недостиг на медицински персонал, критична е ситуацията и в болниците в Враца и Каварна. А в Пловдив специална система ще насочва линейките към болници със свободни легла за лечение на пациенти с коронавирус. Болницата в Шумен е надхвърлила капацитета си за прием на болни с COVID-19. Снощи са били връщани пациенти. Всеки ден след обяд настъпва една ситуация, в която има пациенти в спешно, в приемно отделение, където чакат настаняване в болницата и ние търсим легла, къде да ги настаним. В момента леглата с заети с COVID пациенти са повече от 50% от всички легла на болницата. Според заместник министъра на здравеопазването Бойко Пенков е възможно да се насочват пациенти към лечебни заведения в съседни общини, както и да се съкрати болничният престой. Когато хората са клинично подобрени и нямат оплакванията, заради които са постъпили в болницата, вместо да лежат 15, 16 или 17 дена, да бъдат изписани на 10, 11 или 12. И ако колегите от Велики Преслав от болницата се включат тук, поне на телефона да стоят, което не е толкова страшно, могат да проверяват през деня всички тези пациенти как се чувстват в дома си. Врачанската болница също е на предела на възможностите си, където 19 от медиците са с положителни проби за коронавирус. Проблеми имаме и в кардиология, и в анестезиология и реанимация, от към персонал говоря. Иначе всичко, с което трябва да разполагаме като защитни средства, го имаме. Безизходица е и болницата в Каварна. Там няма дори един лекар, който да работи в COVID сектора, защото повечето медици са пенсионери и попадат в рисковата група. Ако някой от колегите, въпреки всичко, реши да влезе от другите отделения, които са, това значи, че това отделение трябва да му спре дейността. На фона на усложняващата се ситуация в Пловдив заработи система за насочване на линейките към болниците със свободни COVID легла. Заетите места ще светят в червено. А които са в зелен цвят, там има повече от 2 свободни легла. По този начин визуално много лесно се ориентират нашите диспетчери, къде са леглата и могат да насочат съответния екип към съответната болница. В COVID-сектора на болница Свети Мина има 30 легла. Там работят петима доброволци и управителят на лечебното заведение, който днес подготвяше персонала за попълване на електронната система.
Дежурният лекар в отделението трябва да подаде информация към технически обучено лице, което 24 часа ще бъде на разположение. Чрез специалната програма информацията ще се актуализира в реално време, а достъп до системата ще има и Здравното министерство. Още за положението от днес и за организацията, която се създава и тепърва ще се създава малко по-късно в предаването. Сега нека да погледнем и как се справят нашите съседи. Гърция обяви национална блокада, за да овладее втората вълна на COVID-19. Мярката влиза от 7 ноември и ще е в сила до края на месеца. От вчера до 2 декември Англия е под блокада заради пандемията. Италия влезе в режим на частична карантина. От 6 часа сутринта в събота започва блокадата на Гърция. Отворени остават само детските градини и основните училища. Ще работят супермаркетите, аптеките и бензиностанциите, но не и магазините за стоки, които не са от първа необходимост. Затварят средните училища, университетите, фризьорските салони, фитнесите, кафенетата и ресторантите. Придвижването на гражданите ще бъде възможно само по конкретен повод и с предварително изпратен SMS. Избрах да взема мерки по-рано вместо по-късно. Не мога да поема отговорност да рискувам живота на хората. Правителството обеща, че ще помогне финансово на гражданите, които са засегнати от мерките. Това е катастрофа за бизнеса. Няма какво повече да кажа. Катастрофа. Решението за блокадата гръцкия премиер взел заради драстичното нарастване на броя на заразените през последните 5 дни. Вчера бяха регистрирани 2648 нови случая. От нас Англия живее под блокада. Хората могат да напускат домовете си само за работа, посещане на болница или пазаруване. Париж също затяга мерките. В Италия вече действа вечерен час за цялата страна. След 22 часа излизането навън без основателна причина е забранено. Търговските центрове няма да работят през почивните дни. Затварят и музеите. Икономиката в България ще се свие с малко над 5% през тази година, докато в целия Европейски съюз с повече от 7 на 100 заради пандемията от коронавирус. Това се казва в есените прогнози на Европейската комисия. България е единствената членка на общността, чийто дефицит няма да надвиши 3% от брутния вътрешен продукт. Според Еврокомисията, икономиката в Европа може да се върне към нивата от преди пандемията едва в края на 2022 година. Още от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Европейската комисия прогнозира, че икономиката в Европа няма да се върне към нивата си от преди пандемията, преди края на 2022 година. За България Брюксел предвижда спад на брутния вътрешен продукт за тази година с 5,1%. До година се очаква нарастване с 2,6%, а през 2021 година с 3,7%. Премиерът Бойко Борисов написа във Фейсбук, че България е единствената страна в Съюза, чийто дефицит не надвишава 3%. Икономическите последици от пандемията се различават значително в различните части на Европейския съюз. Възстановяването също ще бъде неравномерно. Пандемията може да се окаже по-тежка и да продължи по-дълго. В такъв случай през 2021 ще се наложат по-строги и продължителни ограничителни мерки, което води до по-нисък растеж и по-висока безработица и оставя по-дълбоки белези в корпоративния сектор. Като отворена икономика, европейската също ще бъде засегната, ако световната икономика отслабне от по-дългата и тежка пандемия. Еврокомисията очаква фондът за възстановяване след коронавируса в размер на 750 милиарда евро, който е част от следващия 7-годишен бюджет, да се отрази положително на европейските икономики. Но за да започнат до година парите да текат към държавите, бюджетът и фондът за възстановяване трябва първо да бъдат одобрени от съвета и от Европарламента. И отново у нас близо 500 души във Варна ще получат безплатна здравно-социална услуга в домашна среда от началото на декември. Патронажните грижи ще обхванат възрастните над 65 години и хората с увреждания. Проектът е на стойност над 1 милион и 110 хиляди лева и се финансира по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Той се изпълнява съвместно между Българския червен кръст и Община Варна. Екип от 48 души, медицински сестри, домашни помощници, социални асистенти, психолог и рехабилитатор ще помагат на нуждаещите се.
Мобилните екипи ще разполагат с два автомобила, с които ще стигат до домовете на хората. Ще помагат в личния туалет, ще помагат при обличането, при почистването на една, две, три стаи, ще помагат при миенето, при къпането на тези хора, ще им пазаруват, ще им готвят, ако имат възможност, ще им закупуват с техни средства лекарства, храна, ще ги придружават по време на разходка. Заради многото нуждаещи се от подкрепа, експерти ще преценяват на място и чрез анкета състоянието на заявилите желание да ползват социалната услуга. При подбора ще се вземат под внимание и медицинските експертизи. Дейностите и услугите ще бъдат не ежедневни с всички, а може би 2-3 пъти в седмицата, но там, където се прецени от екипите, затова е много важно какъв ще бъде екипа, ще се полагат и ежедневни грижи, защото там ще има хора, които ще бъдат след оперативен период, ще трябва да се сменят превръзките. Проектът цели да се подобри качеството на живот на възрастните и на хората с увреждания, които живеят сами и няма на кого да разчитат. В Червения кръст някои пъти да хора искат не едно блистерче, едно аспиринче. Постоянно някой е с проблема си. Или пълто няма, или хляб няма. Нещо няма и чака Червения кръст. Социалните услуги ще се предоставят 12 месеца, като надеждата е проектът да продължи и през следващите години със средства от общинския бюджет. Никого не подминава проблемите на над 65 години. Да премахнем тази социална изолация на хората над 65 години, това е в нашите възможности. В понеделник от Българския червен кръст във Варна ще обявят телефонния номер, на който хората в нужда ще могат да заявят, че искат да ползват безплатните социални услуги. Както ви казахме в началото на предаването, все още не е ясно кой е следващия президент на Съединените американски щати. Преброяването продължава. Но ето какво беше обобщението до вчера. А след малко в пряко включване от щатите ще разберем и актуалната информация. Търпение. Думата, която описва тази годишните избори за американски президент. Ден след вота, Белия дом няма нов стопанин. И по всичко изглежда, че такъв може да не се появи до края на седмицата. Близо 70%, най-високата избирателна активност за последните 120 години. 160 милиона гласа, 103 милиона от тях по пощата. Това и фактът, че няколко щата ще приемат бюлетини, изпратени по пощата с клеймо от 3 ноември, още 3 дни, неминуемо доведоха до забавяне на окончателния резултат. Тези избори родиха и друг рекорд. Джо Байден се очертава като кандидат-президента с най-много подкрепа от гражданите. За него са гласували 71 милиона и 500 хиляди. За сега. Без да прави категорични заявки, Байден намекна, че победата е близо. Вече е ясно, че печелим в достатъчно щати, за да достигнем необходимите 270 електорални гласа, които да ни осигурят победата в президентските избори. Не съм тук, за да обявя победа, но съм тук, за да кажа, че когато броенето приключи, вярваме, че ние ще сме победители. Все така, за победител се смята и Доналд Тръмп. Той спечели в ключови щати, като Тексас, Флорида и Охайо. Но този път може и поверието, че Охайо е щата предвестник за новия президент, да не се окаже вярно. Тръмп няколко пъти планира и отменя пресконференции, но пък продължи да публикува в Туитър обвинения в изборни измами. От щаба на републиканеца са завели повече от 40 дела. Настояват и за спиране на броенето на бюлетини в Пенсилвания, Джорджия, Уисконсин и Мичиган. Почти е сигурно, че последните два щата ще подкрепят Байден. Адвокатите ни поискаха достъп, но какво от това? Вредата върху избирателната система вече е нанесена, както и на самите президентски избори. Ето това трябва да обсъждаме. Обявихме победа в Пенсилвания, Джорджия и Северна Каролина. Навсякъде имаме огромна преднина. Ще обявим победа и в Мичиган, където има данни за изхвърлени големи количества бюлетини. Президентските избори задълбочиха още повече разделението сред американците. Митинги в подкрепа и на двамата кандидати имаше в поне 10 града. Но до очакваната ескалация на напрежението не се стигна. Или поне за сега. И така, кой ще е новия стопанин на Белия дом, не се знае, но сега с коментара на журналиста и преподавател в Университета на военно-въздушните сили на Съединените щати Ваня Евтимова ще се опитаме да обобщим и всичко ново, което знаем. Добро утро! И така, имаме ли някаква новина, която да съобщим? Как вървят гласовете по някакъв момент? Аз много се надявах да съобщя, че вече гласуването, че преброяването вече е приключило, защото всички очакваме тази нощ резултатите от Пенсилвания и Джорджия да дойдат. И
но нищо още, не излиза. Аз непрекъснато си гледам телефона и всички стоим и чакаме Пенсилвания и Джорджия, които обещаха тази нощ да изкарат резултати. Защо се забавиха толкова много тези резултати? Как става преброяването? И наистина има ли такава интрига или просто всичко се изчаква до последно и проверява до последно? Значи има с различните щати, има различни проблеми. Пенсилвания проблемът е, че Пенсилвания там почти не е имало предварително гласуване в предишни избори. Не предварително гласуване, а изпращане на бюлетини по почтата. И сега имаше огромен брой бюлетини и в същото време републиканския местен парламент не разреши тези бюлетини да бъдат броени предварително. И оттам трябваше в Пенсилвания да чакат, да стане избирателния ден и да започнат да броят. И когато става дума за Пенсилвания, което е много голям щат, и това са в милиони бюлетини, и те трябва всяка една бюлетина да бъде отворена, проверена, да всичко е окей, и след това да бъде сканирана, това отнема много време. И все пак, можем ли да кажем, ако и когато станат ясни резултатите, очакваме ги във всеки един момент, разбира се, дали Доналд Тръмп ще признае поражение или ще се стигне до това прословото оспорване на резултатите в съда? Как мислите? Ами това, което видяхме, Доналд Тръмп имаше пресконференция тази вечер и той обяви, без да има никакви данни за това, за големи измами, за откраднати гласове и така нататък, което виждаме, че той няма да приеме. За него е трудно да приеме възможната загуба. И в същото време виждаме, че има всякакви видове съдебни действия. Голяма част от тях те нямат никакво основание, но това, което се разбира, е, че стратегията е да се създаде представата, че решението на американските избиратели не е било честно и да бъде оспорван вота. И сред всички тези подхвърлени реплики и сред, разбира се, и напрегнатото напрежение на окончателните резултати, как се държат американците в момента, каква е ситуацията, защото се очакваха протести и се подготвяха такива, доколкото виждахме каква е ситуацията преди изборния ден? Има протести, особено в Пенсилвания, пред секциите, където се броят гласовете. Същото е в Аризона. Има протести от страна на привърженици на Доналд Тръмп и привърженици на Джо Байден. Но това, нека кажем, че са по-скоро по-малки. Повечето американци стоят и разбират защо е това дълго броене. Въпреки че всички сме изнервени, мисля, че медиите бяха много добри, американските медии, да обяснят, че защо ще има толкова дълго броене. Повечето от нас бяха подготвени за дългото броене. Не е приятно, но това е работещата демокрация. Всеки глас трябва да бъде изброен. И поне на данните, които до момента са ясни, можем ли вече да очертаем един профил на избирателите? Чуваме тук анализатори да казват, че всъщност почти никой не е гласувал за Байден. По-скоро вотът е бил анти-Тръмп. Има ли такова нещо? Да, това е голяма част от гласувалите са гласувалите за Джо Байден, гласуваха срещу Тръмп. Но в същото време трябва да кажем, че въпреки това, Джо Байден е привлекателен за много избиратели, защото той изглежда като умерен, дори малко скучен. И след тези 4 години на Доналд Тръмп, страната до голяма степен, много от избирателите искат спокойствие. Особено средната класа, жените, предградията и така нататък от тези избиратели искат спокойствие.
И така, на финала на нашия разговор, като казвате, това, че американците в крайна сметка вече имат нужда и от спокойствие. И ако до сега някакси кампанията изглеждаше като реалити шоу, какво ни очаква от тук нататък и с какво трябва да се захване първо новия президент на Съединените щати? Коя криза да овладява? Те са много кризите. Важно е президента, новия президент, който по всяка вероятност ще е Джо Байден, първата му работа е да започне да работи с Сената, защото виждаме, че републиканците по всяка вероятност ще запазят контрола си над Сената и имаме разделено управление. Това, което видяхме за последните 4 години при Доналд Тръмп, където пак имаше такова разделено управление, последния мандат на Обама също беше разделено управление и нищо не се случваше. Буквално управленската програма, така или иначе, никой не можеше да направи, никой един от този президент и можеше да направи нещо, което искаше. Така че най-важното, което Джо Байден трябва да направи, е да намери общ език с Мич МакКонел, който е лидера на републиканците в Сената. Това е... Нито една криза няма да бъде решена, ако тези двамата не намерят общ език. И това е другата надежда, тъй като Джо Байден е прекарал 40 и колко години в Сената, че заради този му опит той ще бъде някой, който може да намери общ език с другата страна. И накрая отново да кажем, кои са щатите, които ще решат избора, кой ще е следващия президент на САЩ? В момента чакаме за тази нощ, това беше обещанието, че ще бъде Джорджия и Пенсилвания. Общо взето на Джо Байден, това, което му трябва е да бъде, да е сигурен вота в Аризона, защото там още броят. Беше обявен за Джо Байден, но много е близка разликата да държи там и който иде от другите щати да бъде за Байден, Байден ще стане президент. Тръмп трябва да ги спечели всичките оставащи 4 щата. Благодаря ви много за това включване в деня. Започваме. Надяваме се, че в рамките на днешното ни предаване ще имаме тази новина и ще можем да кажем с категоричност кой е следващия президент на САЩ. Кратко прекъсване. Останете с нас и след това. И така, това са част от нещата, които сме ви приготвили в днешното предаване. Очакваме вашите въпроси на Facebook страницата ни, Деня започва БНТ. Габриела Гаврилова следи всичко, което ни пишете днес. Важни неща, както видяхте, особено за родителите, защото вчера се чу предложението и децата от 5 до 8 клас също да минат на дистанционна форма на обучение. Каква организация ще предложат за София? Ще разберем малко по-късно от началника на регионалното управление по образованието Ваня Кастрева, както разбрахте. И така, като казахме към социалните мрежи, разбира се, и днес ще ви покажем сюжетите, които и ни разсмяха, но и накараха да се замислим. С нещо по-скоро забавно ще започнем. Александър Дочев, антиушо дръб, така поне е обявен тази реклама на нещо, което би трябвало да служи за това, когато си сложиш маската, да не те болят много-много след това ушите. Само лече за брой. Така че не знаем ще дали... се покачва тази цена. Да, най-вероятно. Особено ако има ефект. Вижте колко добре изглежда, поне така показано. Ма тя не използва същото по принцип. Не. Моите маски са много удобни. Но има такива, на които очевидно ни има. Ще очаквам с нетърпение да има вече и кълъвче за антиушо дръб. За да може да е пълен комплект. Да. Ами може да ги пробваме. Защо не? Не знам къде обаче тази обява и кой е толкова иновативно се е сетил за нещо подобно. Но така или иначе, може би, особено хората, които казват, че имат проблем с носенето на маски по цял ден, да се възползват от това. Тук сме в Пловдив, забелязано в групата, забелязано в Пловдив, поредният, който е паркирал на място за инвалиди. За съжаление, много често виждаме точно луксозни автомобили, паркиране на такива места. Това ето, не пречи, има знак за инвалид, по принцип.
Така е, да, по принцип, но не знам дали се забелязва, обикновено такива автомобили не се карат от такива хора. Може да се транспортират такива хора с такива автомобили. Ако караш Мерцедес, не можеш да бъдеш инвалид или какво, четем първия коментар. Да, именно в тази посока е този коментар, че е възможно и да е така. Между другото, от тази снимка наистина не се вижда. Може би трябва да се снима и таблото, за да... защото не знам някъде трябва да се залепят. Да, не, те не се лепят, слагат се отпред на таблото. Да, точно така. Вляво. Шофьорската. Да кажем, че човека, който направил снимката, е проверил и не е видял такъв стикер и затова го показва. Не случайно има такива места около магазините и те трябва да се спасват. Между другото, могат да те го убят. Да. За такова нещо. Това е като видя този контролер, шофьора на автобуса също си купи билет. Ами този контролер не си е сложил правилно маската, по принцип. Първо това да кажем, да. Доста той респектира с физика, но... Доста внушителен контролер. Едва ли някой смее да направи особено нарушение в градския транспорт с него. Може би само така изглежда и е с добро сърце. Нали така? А това в Пловдив ли е този контролер? Само не разбрах. Не, ще се местиш ли? Не, просто щяхме да направим пряка линия в градския транспорт, за да... Съгласете се обаче, ако контролерите така изглеждат в градския транспорт, действително ще има по-голям респект. Така че има резон в това нещо. Малко сексистко ми прозвуча. Мисля, че и дами също могат да внесат доза респект. Зависи, може да има ММА битки в градския транспорт. Така, сега нещо друго обаче. Музикална препратка тук към едно коте, което се наслаждава на класическа музика. Иво, коментирай котето. И то така те омая. Не си падам по котенца. То заспа милото. Опа! Така да се протегнем. Ето, че се включи в... Румен, извиняй, но той изобщо не знае какво му се случва в момента, ако ме питаш мен. Просто му е интересно и му е удобно и нищо повече. Според мен това време го и почесват клавишите. Може би е гледал сутрешния блок на БНТ с другите котки, които сме пускали и затова спи в момента. Бойкот! На това коте. Добре, продължаваме с животинската тема, така ли? Отново с животинската тема. Тук вече е приятелство между куче и котка. Но забележете котката колко е старателна и как размачква свое. Масаж ли му прави? Малко по-вдясно. О, той и мърка. Ръмжи. По-скоро така си диша. Да. Не, не, разбрах дали е котото или кучето, но очевидно е кучето. Ръмжи. Румен, само не разбрахме сега ти котка ли имаш или куче, защото обичаш такива неща от Фейсбук да ни показваш. Да, имал съм през годините кучета и котки, но в момента конкретно имам котка. Аха, ето, има своето обяснение всичко. Но все още не е заснета в нито един клип. Ами чакаме, защо не си ни е показал? Беше контузана доскоро, направено несполучливо падане. Питам ли как? Грубо влизане отзад. И беше гипсирана, да, с гипсиран крак, така че съвсем скоро очаквайте от нея включване. Добре. Влади, какво е това сега? Нещо красиво или това опасно, или и двете? Красотийка. Обикновено и двете, като става дума за природа, да. Само, може би да махнем звука, че отзад се чува един Дарт Вейдерски дишащ глас, не е много приятен. Това са кадри от Обединеното кралство. Това са тежки облаци, които са се доближили максимално до земната повърхност. Те на практика са я докоснали. Какво по-добро доказателство, че Царството Небесно е тук на Земята. О, да. Действително много красиви кадри от Обединеното кралство, от езерните райони. Колко бавно всичко се случва. Наистина все едно е и монтирано, и все едно има някакъв ефект в кадър. Добре. Така. Нещо друго. Сега и следващото нещо, което също ще можем да покажем. Отново градушка. А, да. Ами това е градушка в Австралия. Сега какво повече да коментираме. Големината е внушителна. Огромни. Ледени късове. 14 см. Такива, но надяваме се, че у нас няма да има, въпреки че каза да се готвим за по-лошо време. Ами няма, вижте, като... По принцип, трудно е да се предскаже твърде рано градушката. Може да предскажем, когато се случва. Когато се вече оформят. Или малко преди това, да. Можем да предскажем евентуални обстоятелства, които да предразполагат градушка, но с специална точност не може да се каже. За сега поне очакваме такива работи тук. Дано няма и все пак да предупредим, особено зрителите ни, които сега
тръгвата на път в ранните часове. Ти каза, че да. Има мъгли. Да, така, значи да видимостта може да бъде намалена в отделни райони чак до към обяд. Така че действително с повече внимание. Но проливни дъждове? Не, за сега поне. Проливни дъждове? Не. Тук кадрите са в Испания. Такива проливни дъждове имаме вече данни в повече от две общини в Валенсия. Както виждате, сериозна е работата и днес до края на деня ще бъде в сила жълт код за проливни валежи, който ще бъде всъщност в сила в северната половина от страната и утре очакват се силни гръмотевични бури, който е в Испания, да му мисли и да внимава. Да. И който е в Австралия. И който е в Австралия. Там, според мен, повече трябва да се внимава. Добре. Ами толкова от прегледа на социалните мрежи. Изпращате ни вашите сигнали или любопитни неща, които искате да видите в ефира на нашата Facebook страница. Последвайте ни в Instagram. Деня започва @BNT. Вижте с какво продължаваме. Здравейте отново, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се събуждате в нашата компания, ще ви събудим с математика. За някои това си звучи доста страшничко, особено ако имате определени спомени от ученическите години. Само че за математиката като успех и за математиката като нещо, което може да бъде и лесно, и любопитно, ще говорим в следващите минути. С Сара Илиева, която издаде две книги от поредицата Математически трикове. Тя стана и така най-младият автор в България на подобна литература. Сара е мой гост, заедно с майка си Даниела Илиева. Здравейте, добро утро. Добро утро. Сара, да кажем на нашите зрители, че ти си шампионка в математиката с редица награди, медали от олимпиади и така нататък, нали? Да. Колко точно медала имаш, знаеш ли? Около 90 призови места, защото не на всички състезания дават медали. И защо сега ти е толкова важно да си предадеш и опита на твоите съученици, връстници и така нататък? Не трябва ли да се го пазиш за себе си? Не. През тези години, които съм се занимала с математика, съм намирала различни трикове за по-лесно решаване на задачите. И сега реших да ги събера в две книги, за да ги споделя с любителите на математика. Всички си мислят, че математиката е много сложна и тук става въпрос за едни доста логически размисли и страсти, когато седнеш пред листа и започнеш да решаваш. Ти говориш за трикове, как така? Има задачи, за които трябва да мислиш и трябва да се вложи логика в тях. Но има и задачи, които могат да се решат по-лесно с определен трик. И сега, когато тя е решила да се занимава с математика, очевидно и се отдавала, и после казва, ще издавам книги. Как реагира един родител на това? Естествено, че я подкрепихме плътно до нея и така успяхме да реализираме книгите. Естествено, без нашето съдействие, нали, като родители, нямаше как да стане. За да установим връзки с издателство, самото оформление на книгите, поради силно ограниченото нейно време. Така че с много подкрепа. Ние говорим за това на пазара, знаем, особено всички родители, които в момента имат ученици, има много помагала, които да помагат, разбира се, да ориентират учениците, особено в тази ситуация, но тук става дума за това, че е обяснено вероятно, не съм поглеждала, но по доста по-интересен начин, по-достъпен за самите деца, така ли е? Има ли възрастова разлика за определените книги? Значи първата част е, така да се каже, първо ниво. Тя е за по-малки ученици. Втората част е вече с по-сложни трикове, по-сложни задачи, респективно за по-големи ученици. Но реално няма някакво твърдо разделение между книгите. Нали, като съвсем пресен пример, в неделя се проведе националното състезание Черноризец храбър, в което една от задачите, която носеше най-много точки, реално се решаваше с трик, описан в първа книга. Това е трик, който реално може да се ползва и от второкласниците и даже най-често там се прилага. Но се оказа, че този трик намира приложение и в тема, която е за 7-8 клас. И сега обаче, когато си ги показвала по този начин, ще имаше по-голяма конкуренция по състезанията, нали така? Това не те ли плаши? Не, ако аз ще направя на състезанието това, което мога, ще се трудя възможно най-много за всяко състезание. И ако видиш някой, който прилага твоя трик? Ще се зарадвам, защото книгите са му помогнали. Вие самата занимавате ли се също или някой в семейството с математика? Реално в момента не. Работя в съвсем друга област. На времето съм завършила математическа гимназия. Беше ми любима
математиката и може би по някакъв начин се е предала на Сарка. Това е любов. Когато виждаш, че детето ти по този начин може да се развива, само че това изисква и много усилия, как родителят взима решение да го подкрепя, особено в ситуация, в която е свързано или с вероятно немалко пари, когато става дума за пътувания? Да. Първо, финансовата страна е много тежка. Благодаря на всички спонсори, които финансират международните участия на Сарка. Нали, за там търсим основно финансиране. Второто, което е, наистина е необходимо да се отделя много време. Реално, нали, подготовката на Сарка не приключва в училище. Тя продължава много, много, много в къщи също. И реално, може да се каже, че аз решавам паралелно с нея, за да може където, нали, има някаква трудност, да се включа, да помогна доколкото мога. На някои задачи търсим съвместно решение. И така тече една подготовка, т.е. необходимо и много време, освен финансовата част. Като говорим за семейната подкрепа, аз за това и ви питам, защото в крайна сметка има деца, които са много талантливи, само че трябва много време да се отделя. Има ли начин и ресурси държавата да прави повече това? Да дава повече, за да може тя да се развива и другите като нея? По принцип може, но за момента няма такава практика. Всичко е на семейна основа. Цялата подкрепа от семейството трябва да дойде. Всеки ден ли трябва да решаваш задачи? Всеки ден, защото ако спъра за определено време, се губи тренинг и трябва да започна отново. Но това ми звучи като спорт, като спортистите. Не трябва да се губи форма. Да, горе-долу. Абсолютно сте права, точно така. Спирането просто губи, наистина губи тренинг и после трябва някакво време, за да навлезе отново в ритъма, бързината на мисленето, въобще да може да разсъждава правилно и в правилната посока да работи. Добре, но как се поражда този интерес към математиката? Особено в една детска възраст. Не изглежда ли доста трудно, доста сложно? Има други предмети, които биха били по-лесни, вероятно. Математиката наистина е трудна, но това, което ме стимулира да започна да решавам по-усилено, беше един мой неуспех във втори клас. И това... Неуспехът те стимулира? Да. И тогава започна да решавам повече и не много след това спечелих първия си медал. Всъщност ти заради състезанията ли го правиш или имаш амбицията и да се занимаваш с математиката от тук нататък? Ами в момента за състезанията, защото ми е интересно да ходя на състезания. Не всяка задача има само едно решение, може да си измислиш и повече. А има ли деца, твои връстници или пък роднини, близки, които също си запалила така по математиката? Ами не мисля. Напротив, ние между другото бяхме разказали за нейната сестра в един наш репортаж лятото. Да, така, сега че... септември месец, всъщност нейната сестра, Мартина Илиева, се запали точно покрай нея. Да, тя математика... скромност не го казва, затова го отбелязвам. Ние го показахме тогава този репортаж и разказахме и за двете, защото две сестри, които наистина говорят за математиката като нещо хубаво и нещо лесно и нещо красиво, не е често срещано. И Мартина казвате Мартина, също. Мартина, да, тя също почна заради Сарка да се занимава, когато видя, че Сарка е... тръгнала по един успешен път, има спечелени медали купи, просто реши, че и тя ще се занимава с математика. Започна да се занимава с математика и към момента вече е с около 50-55 призови места. Включително и няколко шампионски купи има спечелени от международни състезания. Браво на нея. Нека да има и тя такива успехи. Между другото, има ли задача, която те отказала много-много бързо или... няма такава и се ги решила всички? Не, точно обратното. Има задачи, които ако са много трудни, с няколко дни ще продължа да я решавам, докато не реша, защото иначе ще ме тормози. И нямаш нерешена задача? Не мисля. А има ли нещо, което си се поставила като цел? Нещо, което си, за което мечтаеш? Свързано с математиката или извън нея, разбира се? Ами, аз ще се занимавам с математика докогато мога. Говорим сега и малко по-късно в предаването за темата образование. Особено в една криза, в която се намираме сега, липсват и учители. Затова те питам, например, ти виждаш ли си в ролята на учител по математика един ден? По начина, по който разказваш за тази наука, би било, може би, логично. Ами, възможно е, но все още не знам. И като казахме всичко това, сега в момента как се осъществяват и пътуванията за кризата, COVID-19 говори, пътуванията по състезания възможни ли са? Ами реално от март месец всички международни състезания спряха провеждане присъствено, правят се онлайн на специализирани платформи за състезания,
които са под видеонаблюдение, микрофони включени, с наблюдение на самия екран на компютъра от страна на организаторите. Много тежки платформи, при които доста проблеми се създават чисто технически и може да се доведе до дисквалификация. Българските състезания, някои се провеждат присъствено, някои онлайн, някои започнаха да ги отлагат. В момента е много несигурна обстановката. Да, що се отнася до дистанционната форма на обучение, като родител също ви питам, срещате ли някакви трудности, включително и за нейната подготовка като ученичка? Ами честно казано, с дистанционното обучение, което беше втория срок на миналата учебна година, нямахме проблеми, всичко си протече нормално. Смятам, че беше напълно нормално, напълно достатъчно. А сега, ако отново се наложи такова за всички ученици? Би го подкрепила. На теб липсваха ли ти тогава учебните часове, такива каквито ги познаваше, и сега, ако това се наложи отново, какво? Аз обичам да ходя на училище присъствено, защото там виждам моите приятели и да, тогава е единственото време, когато ги виждам. Да, така да продължава и да не се налага, наистина си оставате вкъщи. На теб, Сара, много успехи и те първа виждаме, пожелаваме ги на теб и на твоето семейство, за да може ние пък да ги разкажем и на нашите зрители, да вдъхновим и други деца да последват този пример. А онези пък, които все още срещат трудности, да си купят твоите книги, може би ще им помогнат. Аз си спомням, моята учителка по математика говореше за тази наука като красива наука, така че сигурно има нещо вярно, като ви слушам. Благодаря ви много. И тъй като и с вас и поговорихме за ситуацията, свързана с COVID-19, и днес в предаването, разбира се, това ще е един от акцентите ни, за да видим по места как се случат нещата. В Благоевградската болница вече има функциониращ кабинет, в който се правят бързи тестове за коронавирус. Той е открит още през лятото и не е спирал да работи от тогава. Освен бързи тестове, след диагностика в кабинета пациентите се препращат към съответното лечение, болнично или домашно амбулаторно. В кабинета се правят и PCR тестове. Пунктът за тестване към многопрофилната болница в Благоевград е с отделен вход, за да не се смесват потоците от хора с съмнения за коронавирус и такива с други оплаквания. Всъщност това са две помещения, свързани едно с друго, с отделен вход, които се намират близо до спешно приемно отделение. Там приемаме болни, имаме тези колони за измерване на температура, съответно могат да се направят бързи тестове и да се насочат пациентите към спешно приемно, към рентген и така. Бързите тестове, които се правят тук, са безплатни, а специалисти, които да работят в пункта, има за сега. В тези два кабинета работят всякакви специалисти, тези, които имат възможност да дават дежурства. Има колеги и със специалност, има и колеги, които в момента се обучават за специалността. Хората, решили да посетят този пункт, трябва да имат и симптоми на коронавирус. Не е нужно направление, както не е нужно направление в спешно приемно отделение. Преди хоспитализация трябва да имам PCR направен. Това е най-точният тест. Другите са ориентировачни в общи линии. Областната болница в Благоевград може да разкрие до 120 легла за лечение на пациенти с усложнения от COVID-19. Здравното заведение приеми пациенти от други градове от региона, където вече всички легла са заети. Съпругът ми е с симптоми, от една седмица е болен. Връщат го, понеже не беше направил още плевмония, от Сандански съм аз, и днес просто стигнахме вече до Благоевград, защото вече е с плевмония и е 6 дена, не пада температурата под 38 градуса. Ще ви кажа директно, казаха ми, че нямат направления за COVID, единствената пътека е за плевмония. Болните, които ги връщаме, се записват в една тетрадка в приемен кабинет, където се приемат, с телефонът и адреса, и се поддържа връзка. При възможност за изписване на болни, се настаняват. Много голяма част от персонала е болен. От сестрите на хирургично отделение, те са 7 или 8, само една е здрава. На крайен предел сме. Липса на кадри има навсякъде, има и при нас, но искам да подчертая, че за момента се справяме. В Благоевградска област случаите продължават да нарастват с бързи темпове. Най-много доказани заразени има в Благоевград, Петрич, Сандански и Гоце Делчев. Поне 5 симптома на COVID-19 трябва да имат пациентите, за да могат да разчитат на направление за PCR тест от личния си лекар. Това гласи предложението на Националната здравноосигурителна каса за анекс към националния рамков договор до Българския лекарски съюз.
Какви са те и какво е мнението на готовността и готовността за тази процедура на общо практикуващите лекари? Ще научим сега от Андрей Кючуков, който е на пряката ни линия. Добро утро! Добро утро! Висока температура, суха кашлица, силна отпадналост, загуба на вкус или обоняние и затруднено дишане. Това са основните симптоми на COVID-19, които са основание за издаване на направление от страна на личния лекар за тест. Дали обаче и петте симптома да важат, дали по-малко или повече от тях и с каква сила, както и какъв тест всъщност да могат, на какъв тест всъщност да могат да изпращат пациентите си личните лекари. Сега ще поговорим по темата с доктор Молова, която е с 30 годишна практика и се грижи за здравето на над 1600 души от Русия и областта. Доктор Молова, какво мислите по тази тема? Дали и петте симптома трябва да важат при издаването на такова направление за тест? Добро утро! Динамика има невероятна в ситуацията, така че тези пет симптома са само едни от основните. Но в нашата практика наблягаме и на главоболие, на болки в мускулите и на гръдна болка. Всичките тези симптоми са в период на договаряне, по-точно на предоговаряне, за да можем ясно и точно, поне с два от тях, било то температура, суха кашлица, да правим съответните тестове. Като най-добре ще бъде в началото да се прави бързия антигенен тест и ако има влошаване на симптоматиката, тогава вече да мислим за другия тест. Казахме, че отговаряте за здравето на около 1600 души от Русия и региона. Има ли вече в практиката ви хора с COVID-19? За съжаление има. Обикновено пациентите звънат първи по GSM-а, след това вече ги виждаме в системата, че са ни подадени и започва едно непрекъснато следение по GSM-а, снимане на анамнеза и даване на указания какво да правят. Вие на практика поемате, може да се каже, основната тежест в тези случаи, тъй като да, болниците имат сериозно натоварване, но там са малка част настанени, най-тежките случаи. По наши данни, в болниците от всички активни се водят 7 и някакви проценти. Докато при общо практикуващите взимаме над 90%, защото всичките пациенти първо се обръщат към нас. И ние започваме да ги проследяваме. Вие представите ли се, ако директно всичките отидеха към болницата? Лесно ли е това проследяване? Дали са достатъчно дисциплинирани хората? За съжаление, и от моя опит мога да кажа, че не всички са достатъчно съвестни. Защото лично аз имах случай, в който оплашили са и въпреки положителния PCR са се нарушили карантината и са отишли да си направят рентгенова снимка. При положение, че изрично бяха инструктирани. Благодаря ви. Ами това е от тук, колеги. Дали пет от симптомите, от основните симптоми на COVID-19 или по-малко, но с различна тежест, да важат за направление, което личният лекар да издава за PCR тестове или първоначално пък за по-бързите антигенни тестове, те първо ще се решава. Важното е, което ще да се отчете, което ще е полезно
и за лекарите, естествено, най-вече и за хората. Към вас, колеги. Точно така, благодаря ти. А след малко и в нашето студио ще коментираме именно тези разпоредби и пете критерия, по които ще се издават направления от личния лекар. Предложение към Български лекарски съюз. Тук ще бъде доктор Брънзалов, заместник-председателя на Български лекарски съюз, за да го коментираме. Здравното министерство изпраща протокол за лечение на коронавирусни инфекции до всички болници с COVID-отделения в страната. Това съобщи министър Костадин Ангелов във връзка с увеличаването на заболелите у нас. Механизмът е разработен от експерти на големи лечебни заведения, които са на първа линия още от началото на пандемията. Стигнали алгоритъма до болниците, поглед сега към Пловдив. Нашият екип е в клиниката Света Ана. Добро утро! Добро утро, добро утро от Пловдив. Това е една от болниците, където има разкрито интензивно COVID-отделение. В него има 25 легла. Доктор Мария Димитрова е всъщност пулмолог, човек, който всеки ден влиза в тежката обстановка на това отделение. Затова и въпросите ни тази сутрин са към нея. Добро утро, доктор Димитрова. Стигна ли протокола от Здравното министерство до вас? Протокола от Здравното министерство не е стигнал до нас. Сега как работите? Как успявате да окажете медицинска помощ и грижа на всички пациенти, които са тук? Отделението работи от доста месеци, от април до сега. Лекуваме болните съгласно протоколите, които са известни от Китай, от Съединените американски щати и от Европа. Как включвате лекарствата в това лечение? Как проследявате състоянието на пациентите си? Състоянието на пациентите се проследява с ежедневни визитации, проследяване на насищането на кръвта с кислород, изследване на киселинно-алкален статус, рентгенографии и лабораторни изследвания. Ремдесивира. Това лекарство, което наистина е много важно още в начален етап, доколкото разбираме всички ние, да бъде включено в лечението. Имате ли го достатъчно? Успявате ли да го ползвате? Почти всеки наш пациент вече знае за ремдесивира. За съжаление, ние сме имали лекарството само за двама души до сега. Тоест изпитвате сериозен дефицит? Разбира се, да. Получили сме количество само за двама пациента и сме го приложили. Търсили ли сте решение? Моля? Сега нямате. Няма. Търсили ли сте решение? Решение не може да бъде намерено от нас. Той се отпуска от РЗИ с искане към РЗИ. Очакваме нови количества, но за сега не сме получили. Какво количество ремдесивир ви е необходимо? За сега ние сме подали заявка, че желаем количество за двама пациенти на седмица. Може ли да бъде осигурено? В контакт ли сте с РЗИ и непрекъснато търсите ли формула, по която това да бъде доставено? Контакт сме с РЗИ, като им изпращаме заявка, която те искат ежеседмично, но лекарството не се получава от тях. А каква е натовареността в момента на отделението? Леглата бяха запълнени напълно във вчерашния ден, 25 легла, от които 3 интензивни. Вчера сме изписали двама пациенти. Днес очакваме тези две легла също да се запълнят. Предполагам, да. Картината е достатъчно сложна и без да имате дефицит на лекарства, само с това, че отделението е пълно, непрекъснато. Картината е достатъчно сложна, да. Прекарваме много време в отделението. Пациентите имат нужда от постоянни грижи. Проблема не е само в ремдесивира. От миналата седмица на българския пазар изчезнаха антикоагулантите. Така че имаме недостиг на антикоагуланти. Това са препарати, които се използват в цялата страна, във всички COVID-отделения. За съжаление, вече ги няма в складовете. Сега как ще продължите лечението? Вие влизате сега на смяна. Какво ще направите първо, като влезете в отделението? Първо ще се запознае с състоянието на пациентите, с актуалното състояние на пациентите тази сутрин. До къде ще имате възможност да ги лекувате? Ще ги лекуваме. Възможно най-добре. Благодаря ви, доктор Мария Димитрова, пулмолог. Както разбрахте, остър дефицит на ремдесивир и антикоагуланти в една от болниците, където има разкрито COVID-отделение тук в Пловдив. Ще проследим случая през днешния ден.
Митко, очакваме, разбира се, и развитието по този случай в новините по света у нас. Сега кратко прекъсване, а след това продължаваме темата с преките включвания на нашите репортери и гост в студиото. Както ви казах, продължаваме темата, свързана с организацията, която се създава в около болниците и, разбира се, с личните лекари, свързана и с пандемията от COVID-19. Отнес са поставени мобилните пунктове пред всяка болница, където пациенти с съмнение за коронавирус могат да бъдат тествани и преглеждани. Такива пунктове има вече и пред Пирогов, Александровска и други лечебни заведения. Как работят пунктовете и как ще бъдат тествани пациентите със съмнение за коронавирус? Ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро! Добро утро! Намираме се пред Пета градска болница в София. Точно до мен се намира един такъв пункт, който ще бъдат преглеждани и тествани потенциално заразени с COVID-19. Но повече за това как работи той ще разберем сега от доктор Борил Петров, директор на Пета градска болница. Добро утро! Как работи един такъв пункт? Как ще работи? Добро утро на вас и на вашите зрители. Този пункт е доставен от Столична община, както на Пета градска, така и на другите общински многопрофилни болници. Той ще работи с 24-часов режим. Колегите, които са в приемния кабинет спешния, когато преценят, че пациент има съмнителни симптоми, този пациент ще бъде преглеждан в този пункт. Целта е да не се смесват потоците с другите пациенти и, разбира се, с персонала. Важно да кажем, че всъщност такъв пункт всъщност е бил пригоден за в момента да се преглеждат хората. Той всъщност е бил за живеене, нали така? Точно така. Какъв вид тестове ще се правят на пациента? Тук най-вече ще се преглеждат пациентите, които имат съмнителни симптоми за корона инфекция. Екипа ще прецени след прегледа дали трябва да се направи бързи антигенен тест, тъй като той е най-точен, когато пациента има симптоми. PCR тестове тук няма да се правят. Разбира се, ако антигенният тест е положителен, пациента се насочва към личния лекар, където благодарение на Министерството на здравеопазването личните лекари вече имат снабдени с електронни направления за PCR тестове. Тоест, вие не може да давате оценка за хоспитализация, трябва да премине всичко през личния лекар отново. Не, ние може да дадем оценка за хоспитализация. Говориме за пациент, който е с коронавирусна инфекция. Тогава, ако има места, ще бъде прият в COVID-отделението на Пета градска. Ако пациентът е отрицателен и няма съмнителни симптоми за корона инфекция, ще се бъде прият в съответно друго отделение, според оплакванията и според диагнозата, разбира се. Колко екипа ще правят прегледите и тестове? Един екип, лекар, сестра, които нормално са в график. Как се обяснява ли се по някакъв начин тестването от пунктовете? Дали се обяснява, не ви разбрах? Дали се улеснява тестването? Разбира се, че се улеснява цялата процедура по приемането на пациентите, особено, както казах вече в началото, като имат съмнителни симптоми за корона инфекция. Вчера стана ясно, че се въвежда един протокол за лечение на пациенти с COVID-19. Какво ще представлява той? Вие вече имате ли такъв? Да, протоколите вчера Министерството на здравеопазването ги разпрати по всички лечебни заведения. Той е доста обширен, обстоен и много ще помогне на екипите, които лекуват пациенти с коронавирусна инфекция. Според вас улеснява ли се, по-скоро всъщност мерките, които взима щаба, според вас ефикасни ли са и пунктовете, които вече отвориха? Всички мерки, които взима щаба и Министерството на здравеопазването, съответно и правителството, за сега са съвсем адекватни и ефективни. Добре. Ако във вашата болница няма заети, има ли още все още свободни места, ако няма заети легла, какво ще правите? Че още има ли свободни места? Не, в COVID-отделението на Пета градска към момента няма свободни места и всичките 37 легла са заети. Добре, благодаря ви. Това беше за сега от тук. Добре,
Павел, благодаря ти. Разбрахме каква организация се опитва да създадат поне пред болниците, за да може и по-бързо и по-лесно, разбира се, хората, които имат симптоми, да бъдат тествани. Но и при какви условия и личните лекари ще издават направления за PCR тестове, нещо, което вече ви разказахме в новините по света и у нас и малко по-рано в пряко включване. Сега малко повече по тази тема, защото са ясни вече и критериите. Тук е доктор Николай Брънзалов, заместник-председател на Българския лекарски съюз и сам общо практикуващ лекар. Здравейте, доктор Брънзалов. Добро утро. Нека отново да повторим кои бяха тези и кои са тези пет симптома, които задължително трябва да има всеки, за да му издадете такова направление. Аз не бих казал, че трябва да се съобщават наистина тези пет симптома, защото винаги има опасност от злоупотреби. Нека да оставим тази работа на лекарите. Мога да кажа какви са нашите предложения и какъв ще бъде процента за по-ранното диагностициране на пациенти, евентуално с коронавирусна инфекция. Първото ни писмо беше базирано в един много по-ранен етап. Аз мога да покажа графиката, което е от 28 август. И тогава сами може да се убедим, че заболеваемостта от коронавирусна инфекция беше много по-малка. Последващите показват един голям скок и към 5 ноември разликата е чувствителна. В това време се събра доста опит и при нас. Кои са точно симптомите? Как най-често и по колко има всеки един пациент, когато... По колко? Много от моите пациенти, които аз прегледах и после се доказах, че те са болни от коронавирус, имаха 1, 2, 3. Тогава това означава, че тези развиха и другите. А с цел по-ранното откриване и диагностициране на такъв пациент, за да се вземат съответните мерки, защото мерките към момента са единствено изолация, поставяне под карантина, проучване кои са контактните и наблюдение. Когато пациента се влоши, трябва да влезе в болница. Към настоящия момент, ние можем да кажем, че около само 7,7% от заболелите се лекуват в болници. 92,3% се лекуват в домашни условия. Това и ние имаме опита, уточнение, за да дадем нашите предложения. Само секунда. Нека да вървим едно по едно, за да може да е ясно и всичко, което отговаряме, защото това са важни въпроси. Аз съм ви попитах за петте симптома. Може би сте прав, че ако се изговарят често, някои хора ще злоупотребят. Но тук въпросът беше в това. На практика не означава ли, че направление за безплатни тестове няма да могат да се издават? Кой пациент има и петте симптома, Има и петте симптома, това ще бъде прецедент. Второ, структурата на заболяване... Тогава не е задължително да са и петте симптома, така ли? Разбира се, че не е задължително. Това, което казвате, предлага са 5 от 7 симптома, като един е измерване на сатурацията, което не във всеки кабинет може да се направи. Тоест достатъчно е кашлица, висока температура и хрема, примерно казваме. Да, суха кашлица, болки в гърлото, загуба на вкус и мирис. И го изпращате. Но има и много други симптоми, които в течение на времето ние ги откриваме при тези наши пациенти и бихме желали те да бъдат включени в критериите за отпускане на тест и то тест да не бъде скъпия PCR, а да бъде антигенният тест, както разбрах. Има готовност системата да поеме такива пациенти. Той е в пъти по-ефтин. Много е близък до PCR теста, като точност на изследването. И в крайна сметка много повече пациенти ще бъдат тествани, в това число и на места, където няма пунктове, където да могат да бъдат тествани. Във вашите кабинети това възможно ще бъде? В нашите кабинети не е удачно това нещо да се прави. Защото в нашите кабинети са всеки общо практикуващ лекар разполага само с един такъв. И в този кабинет влизат и пациенти, които са доста рискови и могат да заболеят. Каквото и да правим и ние, каквито и средства да вложихме в нашите практики за дезинфекция, колкото и труд да се хвърли защитни средства, колкото и труд да се хвърли и нерви, разбира се, за осъществяване на те наречените зелени коридори, ние не можем да достигнем такава степен на сигурност на незаболелите от COVID пациенти, които посещават нашите кабинети. Тоест, вие ще си издавате направление за това държите, да, а не и да тествате. И да изчерпаме тази тема. Не се тръгна от едната крайност и не се мина в другата, защото се заговори какъв ще бъде контрол и няма ли да има злоупотреби с тези направления. До сега пък няма ли въобще да се обезмисли да
стане невъзможно издаването на такива направления. Няма да стане невъзможно, среда, защото тук ще се получи един друг неприятен момент. Ние имаме голям наплив от пациенти с симптоми на COVID-инфекция. И при така зададените параметри, 5 от 7, за този пациент, за да бъде тестван с евтиния антигенен тест, ние трябва да си измислим други симптоми, за да бъде тестван. От всякакви препоръки, тук ще цитирам CDS, това е Европейския център за контрол и превенция на заболяването. Основното в стратегията за управление на инфекцията е тестването следва да бъдат гъвкави и приспособими към промените в зависимост от местната епидемиология, предаване и динамика на населението и ресурси. Динамиката я показахме на графиката. Огромен е скока нагоре. При това положение ние трябва да измислим механизъм, по който колкото си може, по-бързо да бъде тестван даден пациент, този тест да бъде много по-бърз, какъвто е антигенния. И след това сме предложили алгоритъм при неясноти относно поведението на този пациент, той да бъде доуточнен с PCR и да се започне неговото лечение и съответното поведение. Дали ще бъде хоспитализиран, а не да не говорят, че късно се хоспитализира, или той да бъде насочен за домашно лечение и да бъде наблюдаван от общо практикуващия лекар. Към момента това са 38 000 пациента по домовете, които се наблюдават от 4 000 общо практикуващи лекари. Как се наблюдават? Наблюдават се по телефона и се и преглеждат, защото не всички от тях спазват карантината и голяма част от тях си ни посещават и кабинетите. Не питам ви, защото... Съм изумен от някои постъпки на пациенти, но това е факт. Ние сме хора, всеки, кой не е разбрал, кой му е толкова високо здравната култура, кой просто си е нахален, но това се случва. Питам ви, защото чувахме и такива предложения, че когато имаш някакви симптоми, първо след ще си направиш тест и тогава ще отидеш при личния си лекар. Редно ли? Не знам къде сте ги чули тези неща. Обикновено се говори, че когато имаш симптоми на каквато е респираторна инфекция, да позвониш на личния лекар и да съобщиш точно как се чувстваш. А тестването към момента все още си е проблем. Като казваме всичко това, е хубаво да ги отговаряме тези въпроси, за това и ви питам. Сега напоследък нещото, което много също се коментира е, че по телефона, като казвате, се контролират. Сега да ви чуя кашицата, изкашите се по телефона. Това е нормална диагностика ли? Не е нормална диагностика, но това го налага ситуацията. Естествено, аз не съм привърженик на лечение по телефона и във вашето студио съм го казвал много пъти. Но пак ще се върна към този проблем с смесване на потоците. По лечебните заведения да се смесват потоците на заболели с остри респираторни заболявания и пациенти с хронични заболявания, които се крепат в извънболничната помощ и ние се стремим горе-долу да спазваме правилните параметри при тяхното наблюдение и лечение, а те са изключително рискови, аз не мисля, че ще е правилният ход. Това ще катализира процеса на разпространение на епидемията. Вчера на пресконференцията на Националния оперативен щаб чухме директора на Пирогов, професор Балтов, да казва, че трябва личните лекари да се включат повече и по-активно в борбата с коронавирус. И цитираше това в крайна сметка и да наблюдават повече пациентите, повече да ги лекуват, за да не ходят те в и да искат да бъдат приети в болница. Да не се стига до болница толкова лесно и бързо. Мислите ли по този начин и вие? Не мисля по този начин. И аз всеки ден получавам много гневни обаждания от мои колеги във връзка с подобен род изявления. И не мисля, че един добър менеджер би направил така, че един системен проблем да стане вътре съсловен. Аз не мисля, че е редно да се отговаря по студията на такъв вид изявление, но уважавам професор Балтов, но случая той не е прав. Цифрите говорят, 38 000 пациента си по домовете. А сега мога да ви кажа и нещо, чисто лично мое мнение. Нека да си представим, аудиторията ще реши. Ако всички общо практикуващи лекари си затворят практиките, изключат си телефоните и се наредят пред РЗИ-та болници, където желаят да се включим и ние в борбата с COVID-инфекцията,
какво ще се случи? Повече няма да коментирам по въпроса. Тоест, повече от това, което правите в момента, не може да се направи от системата на личните лекари. Нека да рационализираме системата, нашето писмо и нашите предложения, освен до Български лекарски съюз, имам предвид Национално сдружение на общо практикуващи лекари, до Министерството и до Каса и до медиите. При нас няма скрити неща. Аз ще кажа в личен аспект. Мене не ме е страх да влезе във всяко едно отделение, където има COVID болни и да го лекувам до толкова, доколкото мога. Но, говоря само за себе си, но това не мисля, че ще има добри последствия за 2500 пациента, голяма част от които, от моята практика, голяма част от които страдат от много заболявания, които трябва да бъдат наблюдавани. Ние имаме COVID проблем, но имаме здравна система. Това са две различни неща. Здравната система сега е ориентирана основно към решаване на проблема с COVID-епидемията, но тя трябва да се грижи за всички болни, не само за заболелите от COVID. Това са две различни неща. И пак ще ви повторя. Аз съм готов да влезе като доброволец в което и до отделение, където ми покажат. Ами ако сме 50, ако сме 100, ами ако сме всичките, тогава какво ще се случи извън тези болници? То това беше едно от нещата, които се чуха като предложенията, но другото беше именно това, за което и говорихме преди малко с вас. Повече да се включите в самото лечение и наблюдаване на пациентите, които не са в болници. Защото има и такова мнение. Хората се притесняват да се останат на домашно лечение вкъщи, защото няма кой да ги следи и предпочитат да бъдат приети в болнично заведение, което пък натоварва болниците. Ама вижте се, показания за болнично лечение си има. Показания за домашно лечение също си има. Какво означава да ги наблюдаваме? Ние ги наблюдаваме. Само, че това не се вижда. Това го разбира само моето съсловие на общо практикуващи лекари. Нека да не си гледаме проблема всеки от собствената камбанария. Проблеми има навсякъде. Няма човек, няма член на нашето общество, който да не чувства проблема с COVID. Няма лечебно заведение. Това число е практиката на общо практикуващия лекар. Абсолютно съм съгласен и с огромния труд, който се полага в болничните лечебни заведения. Нека да намерим начина, по който да не се стига до разширяване на този проблем. Да рационализираме управлението на епидемията, а не да се обвиняваме един и друг. Не мисля, че е правилно, наистина. Как гледате на предложението и в хотели да бъдат приемани, по-скоро там настанявани пациенти с симптоми или карантинирани? Аз мисля, че ако системата започне да работи по-рационално, ако управлението на епидемията стане действително по-добро, естествено обществото много силно трябва да помогне на нас лекарите, като то само бъде съпричастно към управлението на самата епидемия. Разбирате ме какво има в предвид. Аз не мисля, че ще се стига до такива положения. Но нека се върнем все пак на тестовете. В Китай тестваха за 3 дена 9 милионен град. А ние все още умуваме с кои симптоми да бъде тестван, с кой тест. Говорят сега, че PCR-а бил антигенният тест е много близък до него. PCR е много по-скъп. Референтната лаборатория, мисля, че болниците и моите колеги трябва да заплащат по 156 лева на тест. Антигенният тест е нещо съвсем различно. Тогава защо продължава тези разговори? Мисля, че по този вас? Начин по-добре да управляваме епидемията с една дума. Аз за това ви питам. Сега вчера доцент Кунчев каза, насажа се напрежение, всява се мнението, че има някакъв хаос. Под контрол ли е всичко и на база на това, което казвате в момента? Продължават едни дебати за маски, за тестове и прочи. Дебати за маски е просто смешно да се правят, дали трябва да се носят или не трябва да се носят. Тестовете, естествено, че трябва да се въведат и най-правилното нещо е антигенните тестове за масово тестване става въпрос. За прецизиране на диагностиката, естествено, златен стандарт, това е PCR тест, който определя действително на 100% по-нататъчното поведение. Дебатите нека да ги оставим на експертите. Естествено, пациентски организации, обществото също може да си каже своето мнение, но аз не искам повече при мен да идват пациенти с симптоми на остри респираторни заболявания. Аз да се чуда как да ги убеда в тази лаборатория да отиде да оставя една трицифрена сума или просто по някакъв начин да го пратя вкъщи с симптоматична терапия без да го тествам.
Аз за това ви попитах. Действа ли се по някакъв план? Вие спокойни ли сте във вашата практика и изобщо системата на лекарите и болниците в момента? Знае ли се какво се прави? Или се пробват различни мнения, различни решения? Търси се най-подходящото, докато всъщност сме в една сериозна ситуация? Аз ви прочетах препоръките на CDS, където е казано, че трябва да бъдем гъвкави. И второ, да бъдат пациенти с симптоми колкото си може по-рано и тествани с по-бързи тестове. От тук системата ще получи едно голямо облекчение, защото ще се знае на всеки точно. Иван това прави. Нали? А Иванка, не, тя е за болница, има по-сериозна симптоматика. Няма да се получават тези струпвания пред болница, невъзможност от прием за болнично лечение. Легла има. Да, но доктор Брънсалов, нали през цялото това време и с вас сме говорили, че трябваше системата да се подготви за цялото това нещо, което от септември нататък очаквахме. И то се случва реално. Да. Какво означава сега? Подготвихме ли се достатъчно или не? Защо има струпване? Малко или много, нека не го коментираме, но има струпване на хора. Линейки не достигат, лекари няма. Нали така? Системата е поставена на изпитание. Естествено, че ще има проблеми. Когато има много заболели, във всички случаи ще има някъде, където ще трябва да се почака повече. Нека да не цитираме лошите примери, било то в извънболничната, било в болничната помощ, защото ви цифрите 42 000 човека активни към момента, все пак тези хора са поети и получили адекватно лечение. За болничната помощ не мога да говоря. Казва се колко флакона рамдесивир са вкарани, но не се казва примерно колко пациента ще бъдат лекувани при тази цифра на заболяване. Да, колегите имат проблем. Него го няма. Милиони да имаш, няма откъде да бъде доставен, защото търсенето е голямо. Помните какво беше в началото с маските и защитните средства. Цял свят работи на пълни обороти да бъде овладяна тази инфекция, защото няма държава на света, която да ни пострада и икономика, и население, и смъртност, повишение, така нататък от епидемията. За съжаление, Европа е доста, може би най-засегната част на света, а ние от 31 страни в Европа сидим горе-долу по средата, според статистиката. Да, но в Европа има и доста по-строги мерки на места, включително и затваряне на градове, да не говорим и за почти цели държави, както се казва. Пък тук това не се случва. Ние нямаме все още, според доцент Кунчев, такива цифрови показатели на заболеваемостта, че да се налагат такива мерки. Надявам се, че колегите от щаба ще вземат правилните решения за управлението. Но във всички случаи ще се налагат рестрикции и то тези рестрикции ще се наложат от гледна точка на това, че голяма част от населението все още не е достатъчно дисциплинирано и не спазва предпазните мерки. Тогава къде е проблема в това, което казвате? Недисциплинираното общество, което не спазва, не организационен? И големия пациенто поток, големия наплив, големия брой заболели. Това е също проблем. Те трябва да всеки от тях да им се обърне внимание и да се взема след това съответните мерки, за да влезе следващия пациент. Чухме колегите от спешна помощ какво означава да се подсети един пациент с COVID в дома му, след което какво се извършва с самия автомобил, какво се случва с колегите, за да тръгнат за следващия. Това на практика се случва навсякъде. Това е другата причина, че пациентите не трябва да посещават с такива симптоми лечебните заведения за извънболнична помощ, защото това трябва да се случва, а то на практика не може да се случи в този обем, как се случва с линейката в кабинета на общо практикуващия лекар. Да, но като говорите за смесване на потоци, то това няма ли да се случи? Например, всички болници трябва да имат легла за COVID пациенти, да, нали така? Да, имат. И имат. Само че там има и други пациенти. Сега пак имаш един такъв въпрос. Може ли в АГ болница да се лекува COVID, например? Няма значение каква болница. Всяка болница разполага поне с кислород. Когато родилките или дамите, които боледуват от различни гинекологични заболявания, са напълно отделени от
пациентите, които се лекуват за COVID, по-леки случаи в случая ще бъде, защото тая болница няма да бъде на това ниво. Пак е организационен въпрос. Организационен. Всеки менеджер може да намери решението. Да, свързано е със средства, естествено, защото ето, само да се сложи тези павилиони пред болниците, които ги виждат чисто нови оборудвания, това са средства. Последно изречение, доктор Брънзов, нещо важно, което искате да кажете или на министър, или пък на вашите колеги в този един момент и като предложение. Има ли такова? Или всичко Аз мисля, че всичко сме го написали в нашето писмо. То е адресирано и за медиите. Вчера министъра спомена едно предишно наше писмо, обаче спомена за копипейст, ма не е копипейст, защото в нашето писмо, първото, което е от 28 август, признаците, за които симптомите, които трябва да проявяват пациентите, в вариант 2 беха 4 от 6, а Касата ни предлага 5. Добре, благодаря ви много за този разговор. Очевидно, отново не можем да изчерпаме всички важни въпроси, затова ще го продължим и в следващите дни, когато се надяваме, че вече и мерките ще бъдат взети под внимание и тези неща ще вземат и вече да има и резултат от тях. Сега новините в Остън. Веднага след това ще обърнем внимание на образованието и как то ще се случва в кризата. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както ви казах, в следващите минути образованието ще бъде на фокус в нашето студио, за да говорим отново за организацията, особено в тази доста сложна ситуация, в която се намираме като цяло в страната, свързан с разпространението на COVID-19. Продължава дистанционното обучение за част от училищата в страната и за всички големи ученици. До кога ще продължи това и каква е актуалната информация за София? Ще разберем сега от Ваня Кастрева, началник на регионалното управление по образованието София град. Здравейте! Добро утро! Здравейте! Добро утро! Наистина, нека да започнем с това. Каква е ситуацията в София към днешна дата? За съжаление, от последното ми гостуване при вас, макар и не рязко, но се повишават процентите на децата, които са децата и учениците в София, които са под карантина или съответно имат положителен тест за COVID. Тъй като платформата ни е онлайн, погледнах даже малко преди да вляза, тъй като към 12 часа тя нулира тези, на които карантината е изтекла, но в сметка на това, обикновено след 8:30, колегите ми започват да нанасят новите данни. Тя не спада под 3%. Говоря за децата и учениците в София, което означава над 6000 деца и ученици. Тук моята молба към моите колеги, директори на училища и детски градини, е наистина да бъдат изключително прецизни в подаването на информацията, тъй като освен, че Столична регионална здравна инспекция има своите механизми за контролиране на процесите, това е платформата, която е онлайн и която наистина дава много добри данни. Тревожното в случая е, че се увеличава и процента на учителите, които са носители на положителен тест за COVID. Колко са те сега? Те в момента са 320. Разбира се, пак казвам, че това е изключително динамично. На фона на целият град това не е голям процент, но пък това създава по-скоро напрежение в организацията на учебният процес, защото това означава покрай тези колеги, карантинирани други. Това означава директорите на училищата да намерят най-ефективната формула, което означава организация на обучението, дали в присъствена форма, дали в от разстояние. Има ли ясни критерии обаче за всичко това? Защото напрежение има и там, когато все още някои директори се колебаят. Питам ви, защото ние имаме и зрителски въпроси, свързани с това. Вие, разбира се, може и отговаряте само за София. Виждаме обаче, че Лили Костадинова дава един пример от Пловдив и тя пита в Пловдивско елитно училище. Има две преподаватели с COVID. Били са контактни с 5, 6 и 7 клас. Единият преподавател бил без предпазни средства. Каква е причината децата да не се карантинират или директора всъщност чака и да признае проблема? Просто изкарвам един пример, да, който очевидно има, да, и в страната. Да, разбира се, може да има и на други места такива примери. Има ли критерии? За това ви питам. Да, разбира се, има разписан ясен алгоритъм. Столична регионална здравна инспекция има усъвременен, актуализиран от 23 октомври
също своя алгоритъм, защото София е изключително голяма, много динамична. А трябва да обърна внимание на колегите директори на училища, че заповедта на министъра от 26 октомври дава изключителни възможности на директорите, които всъщност имат пряка информация, ето както този случай, какво се случва на територията на тяхното училище, съответно да пуснат предложение до министъра на образованието и то от своя страна да даде разрешение съответно за паралелки, за цели етапи или за цялото училище, да премине за обучение от разстояние в електронна среда. Дай, на територията на София трябва да кажа, че това са 22 училища до снощи. Вероятно в днешния ден министърът, защото имаше и още предложения, а това е за мен много правилна формула на децентрализация и на делегиране на отговорности, както на директорите, така и на цялата структура, защото министърът наистина поема тази отговорност да дава всякакви изключения от заповедта на министъра на здравеопазването и съответно да разрешава в интерес на децата, родителите и учителите преминаването от разстояние в електронна среда. Да, но чухме директори да казват, от нас се изисква преценка, която не винаги ние може би можем правилно напротив, да дадем. Това не ни ли натоварва много, първо? Второ, не прехвърли цялата отговорност, ако има огнище? Отговорността се носи от министъра, защото той издава заповедта. Предложението се прави от директора. И аз също като бивш директор на училище мога да кажа, че няма по-важна структура от тази, защото директорът може абсолютно конкретно да посочи още повече. Критериите, които министърът е обявил, са изключително отворени. Освен 15% в училището, 20% в 15% в паралелката, 20% в училището или обратно, което министърът на здравеопазването изисква, за да може да се предприемат такива стъпки. Министърът включително е написал, че при създадено напрежение в екипа, при други обстоятелства, защото ние всички знаем, че животът е много по-богат от всякакъв. Има ли такова напрежение, между другото? Отказ на учители да идват на работа? Има на места, дори и в София, вероятно и в страната има. И ние сме много оперативни в това отношение. Имаме включително и няколко частни училища, които са малки, обособени общности. Но те преценяват, директорите на училища, че има създадено напрежение, има страх у родителите, у учителите. И предпочитат... А учителите какво, страх от заразяване или по-скоро не са съгласни с мерките, които се взимат? Страх от заразяване, твърде високият процент, изключително многото контакти, които всъщност се случват на територията на училището. Да не забравяме, че то е една от най-защитените и контролирани среди по отношение на спазване на насоките, които двамата министри са дали, но в същото време ние през останалото време от деня сме извън територията на училището. Имаме много контакти, които всъщност водят до пренасане на заразата. Именно затова заради беше това правилно и това предложение за учениците от 8 до 12 клас, които знаете, че в момента са извън територията на училищата. Моят съвет към родителите е нека контролираната среда да се пренесе от училището в семейството, защото това, че те не са в училищна среда, не означава, че трябва да бъдат на други места, където нямаме, където има събиране на много хора, където по заведения или други молове и така нататък. Защото обучението в електронна среда изисква всъщност дисциплина от страна на учениците. Те не Но, престават да ходят на училище. Госпожо Кастрева, възползвам се от това, което казвате, защото сега казвате наистина има такава форма на обучение за големите ученици. Обсъжда се най-вероятно, ще ни кажете и за по-малките. Така учителите ще бъдат по-защитени със сигурност, само че ще пострада ли качеството на образование? Да. Затова и всъщност министърът на образованието каза и се направи анализ на всички позитиви и негативи от това, което се случи през пролетта. Да, наистина учебната година беше спасена, така да се каже. Учителите показаха много голяма дисциплина, отговорност професионална. Но в същото време се видяха и негативите, които се отразяват както на децата, така и на учителите. Какви и на качеството негативи на образованието? Ами ако щете едно дете, първо дали има осигурени технически средства и технологии вкъщи. Това е нещо, което родителят, това се изисква и сега, за да премине за обучение от разстояние в електронна среда, родителят трябва да декларира, че е осигурил тези средства. Дали училището е осигурило такива за учителите? Защото ще се съгласим и двете, че да работиш
много дълго време през телефон, това е абсолютно неефективно. Дългото застояване пред екран, говорим за безопасност на работа с електронни устройства. Неефективната комуникация, защото автентичната комуникация е най-доброто нещо, което може да даде училището, защото така той изпълнява и своята функция за социализация. И тогава, когато примерим тези неща, да, и сложим от едната страна всичко, което дава дистанционното обучение, което взима, и начина, по който то се случва, и от другата страна са защо се прави, а именно за да се за предпазят и здравето. Точно и така. Тогава, като направим едно обобщение, струва ли се всичко, защото и сама казахте, в училище се взимат мерки, но учителите, учениците имат и друг социален живот извън това. Всички имат и друг социален живот. Ето, ами, оправдано ли е тогава решение да се учи дистанционно? Това е трудното решение, да се намери балансът между здравето и образованието. Затова на този етап, но разбира се, аз съм човек, който изключително много уважава институциите и цени експертното становище. Така както прецени Министерството на здравеопазването, уверявам ви, че ние така ще постъпим. Защото винаги, естествено, че на първо място е здравето и живота на всички нас. Така че ако нашите колеги от Министерство на образованието преценят, защото те имат най-точната информация, те следят епидемичната ситуация, естествено, че ще се вземат решения, които да бъдат в интерес на здравето и живота на хората. Но ако трябва да се избира между задължителните и препоръчителните мерки, е много важно да се търси добрия баланс. Да, защото знаете, и към вас сигурно има такива въпроси, както и при нас, от родители. Защо трябва да се учи дистанционно, при положение, че на нас като родители ни е трудно да се организираме с работния процес, на децата им е трудно абсолютно да учат, а в същия този абсолютно момент живота се продължава някак? Абсолютно съм съгласна, особено за малките ученици. Трябва ли малките? Нека да поговорим за това. Защото има такъв дебат сега. Ние всички се досещаме, че децата в начален етап, нали си представяте, че те даже по закон не трябва да остават без придружител. Аз бих задала въпроса, всеки родител ще гарантира ли, защото това е негово задължение, че ще осигури възрастен човек до детето си? Много трудно, знаете. Точно така. Изключително трудно е. За това се търси някакъв баланс и решение, което при всички случаи то не може да бъде класическо, да отговори на всички желания и да изпълни всички очаквания. Просто компромисът, който трябва да се направи, трябва да бъде разумен. Затова поетапното излизане и наистина на отделни училища и паралелки, ако щете, е много по-разумният вариант. Пак ще дам пример със София. Имаме, естествено, имаме училище, в които ние нямаме заразени деца и ученици. Нали се досещате, че освобождаването на тези деца е абсолютен минус за тях. Натоварване на семействата, на самите деца и натоварване. Те искат да общуват заедно. Да, и в същото другото време имаме училище, в които имаме изключително висок ръст на карантинирани, те вървят заедно и заболели. Затова аз се обръщам към моите колеги и директорите на училища и детски градини. Колеги, бъдете смели и разумни във взимането на решението. Образователната система е отворена система. Ако тя не беше диалогична, нямаше да имаме този напредък. Да, но нали родителите са в целия този процес. Аз за това да, постоянно и ви питам. За това сега вие сигурно знаете, има дори, да го кажа, петиция или не знам, и групи се създават за това да бъде абсолютно забранено дистанционното обучение в момента, да, защото то е неефективно за родителите. От едната крайност минаваме в другата крайност. Затова казвам, че трябва да намерим разумния баланс между двете, поставяйки на първо място здравето. А когато всички ги поставим под един знаменател, ето София в червената зона. Но поставяйки и виждайки, че всъщност 3 на 100 деца са карантинирани или са носители, това не е голям процент. И когато го разпръснете по училище, ще видите, че наистина е много пъстра картината. Нека наистина да подхождаме много отговорно и всеки на своето място да го направи по най-добрият начин, за да се случи за всички да, заедно. Да, трудно е да се намери златната среда. Със сигурност и всички да бъдат доволни, почти невъзможно. Но сега, според вас, трябва ли да бъдат продължени тези мерки за големите ученици да продължи дистанционното обучение след тези две седмици? Очаквам, че до края на седмицата министърът на образованието обяви, че отново текат и съгласуване на политиките с социалните партньори. Така че до края на седмицата определено вероятно ще има решение на
този въпрос, защото при големите е доста по-различно. При големите ученици говорим вече за отговорности, говорим за други, ако щете, умения, които те трябва да притежават. И тук вече ролята на семейството е още по-голяма. Говорим за сложността на възрастта, но пък възпитателните мерки, които и семейството, и училището трябва да предприема, са от изключително важно, защото те са инвестиция в поведението на гражданите след време. Тоест, още няма отговор на този въпрос. Тук се коментира въпросът, доколко е разумно осмокласниците да бъдат също в обучение от разстояние в електронна среда. Така че очаквам отново да се подходи диференцирано. Имаше предложение, в което се казваше учениците от 7 и от 8 клас да бъдат присъствено в училище, отчитайки две важни обстоятелства. Едното е, че седмокласниците завършват етап и за тях това е важно от гледна точка на подготовката им за завършването на етапа, защото пак ще се върне на това. Няма по-ефективно обучение от автентичното общуване в класната стая. А за осмокласниците това е свързано с адаптирането им в новата училищна среда. Новия клас, новите са ученици. Интензивното изучаване на чуждият език, което също е много важно. А за по-малките, защото вчера това чухме също от брифинга, че може би и от пети нагоре трябва да се мине. Ако се подходи диференцирано, пети, шести клас, а седми остане присъствено, осми присъствено, гимназията отново премине остане всъщност в обучение в електронна среда, това е едно от решенията. Повечето хора, с които ние разговаряме като социални партньори, като родители, смятат, че за малките наистина е добре, а те да останат, имам предвид, начален етап от първи до четвърти клас присъствено. Още повече, че се дава възможност, когато другите ученици не са присъствено, те да се обучават в една още по-защитена среда, да се спазват още по-стриктно мерките. А така че много диференцирано трябва да се подхожда и наистина да се мисли отговорно от всички страни. Не можем да оставим родителите сами и не бива. Ние всъщност сме от едната страна на барикадата. Ако има барикада, може ли, и трябва ли да се мисли с коронавирус? Трябва ли да се мисли за някакъв срок, в който да се постави дистанционно обучение, да има дистанционно обучение, защото времените решения остават обикновено малко по-дълго от посоченото. Ако имате предвид опита от предишната учебна година. Може ли така да завърши тази учебна година дистанционно? Силно се надявам да не завърши по този начин и силно се надявам да се реализира политиката, която министърът на образованието и науката обяви, всъщност да бъдат временни мярки, превключващи, да бъдат на базата на определени критерии. Ще кажа още нещо. С промяната в закона и в наредбата за организация на училищните дейности има възможност за семейства, в които това е от изключителна важност, децата да преминат индивидуално в обучение в електронна среда от разстояние. До този момент аз в качеството си на началник на регионално управление съм разрешила на 403 такива преминавания, като разбира се, директорите имат правомощие да го правят при доказани здравословни причини. Понеже не остава около минутка до края на нашия разговор, моля ви за мнение, трябва ли да се въведат задължително и маски или шлемове и за децата в клас, да се върви към тази мярка? Това ще го решат здравните власти, защото ние отново виждаме различни експерти. На базата на опита, който имате до момента. На този етап, виждайки колко противоречиви са мненията на родителите, говоря за малките, за първи, четвърти клас, нека това да бъде избор на родителя, защото той най-добре познава детето си, неговият здравен статус, ако щете неговата психика. Тоест не е задължително да се преценява. Не е задължително, но трябва наистина да се даде възможност за индивидуален подход. Всичко, което говорихме за училищата, за момента важи и за детските градини. Разбира като се. Подход. Разбира и няма и там някаква разлика. И на финала, извънкласните дейности. Ние разговаряхме за това и с министъра на образованието. Той смята, че при спазване определени критерии не би трябвало всичко затваряне да се върви. Вие на същото мнение. Аз също мисля, защото пак ще се върна към това. Нека да бъдем щадящи към психиката и личностното развитие на децата ни. Добре, много ви благодаря за този разговор. Надявам се, че бяхме полезни на родителите, учителите, учениците, разбира се. И да бъдем здрави. И ако имат някакви въпроси, нека да ги отправят към директорите и към вас, защото наистина е по-добре да получават актуалната и важна и вярна информация, а не спекулациите, които виждаме и в интернет пространството по тази тема.
Продължаваме обаче от здравната гледна точка на COVID-19. Центъра по трансфузионна хематология във Варна има апаратура, с която може да излича кръвна плазма от преболедували COVID-19. Сега тя се използва за добиване на други кръвни продукти. За да се излича кръвна плазма обаче са необходими скъпи консумативи и техника за съхранение на плазмата. Две млади жени от Варна вече организира дарителска кампания за събиране на необходимите средства. Повече за тази идея ще ни разкаже сега Деян Михайлов. Здравей! Добро утро! Подобна кръвна плазма за момента може да се дари единствено в София и така донор от Варна, който иска да дари, е принуден да пътува оттам. Не са малко случаите, в които е отказано на донора да дари, тъй като не отговаря на тези условия, а вчера дори имаше случай на варнец, на който му беше отказано, защото лекарът в София не е намерил вените му. Какво е необходимо, за да може Варненският кръвен център да събира необходимата плазма? Сега ще ни каже директорът на кръвния център, доктор Жанина Йорданова. Добро утро, доктор Йорданова. Какво е необходимо, за да може да започнете да приемете тази плазма? Няколко организационни мероприятия и наличието на специалните сетове, които са необходими за събиране на тази плазма. Налични са ни апаратите, два броя в нашия център. В момента сме предприели действията и имаме много добър отзвук в варненската общественост с желание да помогнат да стане възможно колкото се може по-бързо това. Тези сетове скъпи ли са? Един сет е някъде около 300 лева и могат да се добият 3 единици плазма. Колко души могат да се обслужат на ден? Колко могат да дарят? Като се направи точен график с двата апарата, около 10 човека могат да дарят на ден плазма. За колко време един човек дарява плазма? Необходимото време за преглед, попълване на документация, освидетелстване. Самата процедура е между 40 и 50 минути, след това леко възстановяване. Между час и половина и два ще е времето, което ще прекара един дарител в центъра. Имате ли необходимите специалисти, които да вземат плазмата? Какво е необходимо, на какви условия да отговарят те? Вчера приключи обучение, в което се включиха трима от нашите лекари и още един колега е обучен, така че в момента имаме четирима лекари, обучени да извършват тази манипулация. Можем ли да дадем някакъв срок, в който веднага да започнете с изтеглянето на плазмата? Много бих се радвала, ако това се случи до края на следващата седмица. Да, при нас са и дарители, които са готови да осигурят нужните средства за тези сетове. При нас е госпожа Светла Софрониева. Здравейте! Защо решихте да станете дарител? Здравейте! Просто чиста случайност трябваше да намерим плазма за наш приятел. Разходки до София, намиране на дарители, несигурност в доставката на плазмата. Изобщо ужасно трудно и ние решихме, че не може 500 000 град като Варна да не може да снабдява болниците на Варна и областта с плазма. И търсейки, решихме да закупим директно две машини. Говорейки с болниците, разбрахме, че те не могат да експлоатират тези машини. И така стигнахме до кръвния център, където пък разбрахме, че притежаваме машини, но те не могат да функционират, защото трябва да бъдат дооборудвани. И всъщност сега ще прехвърлим средствата за дооборудване и каквото е нужно на центъра, за да може максимално бързо да заработи. В какъв срок може да стане това? Принципно понеделник, вторник, предполагам, че може да приключим с закупуване на нещата, ще доуточним в момента какво трябва да се закупи и да се направи и това е. До вас е и Галина Бонева, която също е доброволец. Вас кое ви провокира да дарите? Идеята, че реално само в София може да се обслужва населението на цялата ни държава, т.е. няма как толкова много хора да зависят само от един кръвен център в страната, в столицата. И всъщност това ме накара да се приобщи към тази идея и да помогна с каквото мога. А има ли много хора от Варна, които искат да дарят плазма и пред какви проблеми се сблъскват в София? Според мен има много желаещи, защото това е полезно и за тях, тъй като антителата, които се получават в организма след като се прекара болестта, трябва по някакъв начин да излязат от там, защото
прекаленото голямо количество, всъщност води до понякога до отключване на автоимунни заболявания. Тоест в случая и дарителя, и пациента са изключително печеливши от това, че могат да си помогнат взаимно. Благодаря ви. Както виждате, това са проблемите на кръвния център. Надяваме се съвсем скоро тук да бъде изтеглена плазма за лечение на болни от коронавирус. Благодаря ти, Даян. Наистина, за това говорихме в нашето предаване в началото на седмицата. Важно е наистина да има и други места, на които да се извлича кръвна плазма в страната, защото сега хората трябва да пътуват до София. Понякога това ги затруднява и защото трябва да имат и определен престой тук. Толкова по тази тема, а сега към нещо друго, което също и коментирахме малко по-рано с доктор Брънзалов от Български лекарски съюз. Идеята да се използват хотели за леко болни или карантинирани пациенти с COVID-19. Как се приема тази идея от бранша? За това ще говорим в следващите минути с Константин Занков от Института за анализи и оценки в туризма. Здравейте! Добро утро! И как се приема тази идея? Естествено, нямаме еднозначно решение, тъй като има хотели, които не биха предоставили така своите легла за карантинно болни, а съответно има други, които с удоволствие биха го направили. Тук става въпрос наистина, нали, да подпомогнем здравната система. Не става въпрос за хора за лечение, не става въпрос съответно да обърнем хотелите на болници в никакъв случай. Нали. Тук става въпрос наистина за хора, които примерно, имат, да кажем, положителни PCR тестове, но нямат симптоматика. Хора, които, примерно, да кажем, имат някакъв симптом и не искат да заразят близките си вкъщи. Нали, хора, които наистина не са за болнично лечение. Нали. Тук виждаме още от март месец по света навсякъде се ползваха хотелите за такъв тип гости и същевременно и за лекари, които обслужват местни болници и така нататък. Така че това не е нещо ново за света. Въпрос е хората да не се шашкат, а наистина, нали, да се опитаме максимално много да облекчим нашата здравна система. Да, но така или иначе там ще има COVID пациенти в хотелите, имам предвид. Кой ще се грижи за тях? Кой ще следи тяхното състояние, защото те както са безсимптомни, така може и да проявят такива. Естествено, тук говорим пак за нездравен персонал. В случая хотелите така и така спазваме много мерки за дезинфекция, така или иначе. Сега покрай COVID още повече. Също се измерва температура на персонал, измерва се температура на гости. Тук говорим, нали, съответно, гостът да остане сам в стаята си, без абсолютно никакъв досег до персонал. Тоест, нали, може храната му да бъде доставена пред вратата и от каквото има нужда кърп и така нататък да бъде доставени пред вратата и всичко да бъде обслужвано и се много стриктно, без досег с, нали, с хора от екипа. Ако човека се почувства зле и има нужда от медицинска помощ, той със сигурност ще може да ползва телефона в стаята си и да викне съответното медицинско лице, което не се намира в хотела. Тук говорим наистина само за леки случаи и за карантинирани хора. Добре, самия персонал, като го споменавате, няма ли притеснения от тях, че е възможно все пак такова заразяване? Те ще работят в среда, в където има хора с COVID. Съгласни ли си? Ами, вижте, къде няма хора с COVID, нали... Ние така или иначе трябва да свикнем доста дълго време за напред вече да живеем с COVID. И това си говорим още от март месец. Това не е нещо, което ще спре рязко. Излизайки на улицата, има човек с COVID. Нали, влизайки в метрото, човек с COVID в магазина и така нататък. Ние трябва да продължим нашия нормален начин на живот. Въпросът е, че просто трябва да спазваме дистанция, а да спазваме хигиена и наистина всички мерки, които се препоръчват за това да се случва. Аз мога да кажа, че хотелите в момента са много по-сигурни места, от една точка, нали, да не се разпространява COVID, от много други публични места на територията на цялата страна. Как отговаряте на онези питания, как така много от бранша или някои хора от бранша са съгласни да седат в хотелите за COVID пациенти? Голяма печалба ли ги очаква от това? Не, не. Вижте, тук говоряки в момента в туризма е въпрос на оцеляване. Никой не говори за печалба сега, защото наистина туризма е най-ударения отрасъл в момента и кочите се възстановява близо 2 години след като приключи COVID-кризата за определени така, нали, пазарни сегменти. Така че тук говоряки наистина за оцеляване, да запазим екипите си, да подпомогнем съответно така здравето на цялата нация, именно наистина всички заедно да се борим с тази пандемия. И както казахте в началото на разговора, наистина има хотели, които ще приемат
така на драго сърце да бъдат карантинни хотели? Но или при съответно... какви условия? Кой ще плаща? При ясни условия, предполагаемо от здравната каса, с предплащане на легла, с ясни условия наистина за плащане, тъй като всеки един хотелиер си има своите разходи, за да може това да го прави. Но вече каква цена ще става нощувката и така нататък? Вече има ли разчети? Няма, не. Няма такива разчети. Няма тоест такива на хотелска, предложения. Каквато е по принцип цената или ще се договарят друга със здравната каса? Не, със сигурност предполагам, че самата здравна каса и Министерство на туризма и вече кризисния щаб ще имат някаква ясна политика. Кои хотели, при какви условия, при каква запълняемост, дали ще се заплаща храноден или само нощувка, при каква цена, няма как да е при хотелска цена, естествено. А самите пациенти ще трябва ли да плащат, да доплащат нещо? Няма яснота. Все това още нямате яснота. Това е въпрос на държавна политика, да. Ние все още очакваме наистина ясна държавна политика, какво правим и в случай, че чужденец се зарази с COVID в България. Ако, примерно, да кажем, на летището му установят температура, кой заплаща за неговия престой, за момента той си го заплаща престоя. Нали? Тук, ако се наложи да кара 14-дневна карантина, пълно представете си един чужденец дошъл сега за уикенда, а днес е петък за уикенда в София, тъй като хората продължават да пътуват, дига температура, им се налага да остане нали, 14 дни тук и да се лекува. В много държави това е ясно и държавите казват, ние съответно поемаме лечението на тези хора, ние поемаме престоя, поемаме и обратния самолетен билет. При нас това не е така все още и поради тази причина имаме също и други проблеми, свързани с имиджа на България като туристическа дестинация. А къде ще са тези хотели? Кои ще са тези хотели? По Черноморието ли само? Къде? Това е все още въпрос на уточняване. Първите хотели, които казаха, естествено се съгласиха да, нали, да приемат карантинирани, това са хотелите по Черноморието, тъй като те в момента така и така не работят. Трябва ли да имат и мисли се за вариант, в който да има и допълнителни договори с определени спешни центрове, медицински екип, който да реагира в дадения хотел, ако се наложи? Според мен е логично да има наистина съответно обезпечение информационно и логистично какво ще се случва. Не говорим за хора в самия хотел, които да седят налични като персонал. Пак казвам, тук идеята е да не се превръщат хотелите на болници в никакъв случай. Тук говорим нали, с съместни болници, които са в региона, ако не се наложи, да могат просто да реагират приоритетно, нали, доколкото е възможно в случая. Тоест и стаите няма да се оборудват допълнително с кислородни бутилки и прочие. Не, не, не. Защото и това се появи сега. Какво ще се случи с хотелските стаи, ще се оборудват ли и медицински. Сега, нека да поговорим. Казахте, че по Черноморието вече естествено е логично там да са повече такива хотели, но какво се случва с зимния ни туризъм в тази ситуация? Ще има ли такъв? Зимния туризъм ще има, да. Хората ще продължат да живеят, ще продължат да пътуват. Това, което очакваме през зимата, общо взето това, което се случи и през лятото. Ще видим така много засилен интерес на българи пътуващи в България, което беше и лятно време. И същевременно много намаляване на чужденците в България, тъй като виждаме сега има много полети, много повече полети, отколкото пролетта и лятото, но въпреки това масовия туризъм с чартерите го няма. Така че ще видим българите, които ще пътуват, основно уикенда, периода на Коледа и Нова година, които ще избират хотели, които така с добра хигиена и сигурност, по различни населени места. Естествено, нали, не можем да сравняваме ски туризма с морския туризъм, тъй като той е много по-скъп като потребление на услугата, тъй като имаме лифт карти, имаме наемно оборудване, скиорите са много по-малко от тези, които ходим на море. В тази ситуация не смятате ли, че цените трябва да паднат все пак, за да се привлекат българите, които могат да помогнат тази ситуация? Търсенето определено, предлагането определено. Пак говоряки за туризъм, ние не говорим само за ски и сноуборд, ние говорим за територията на цялата страна. Много туристи ще отиват в къщи за гости, ще бъдат в така сред природата в планината, други съответно ще посещават планински курорти, други, някои на ски, някои на бална и спа. Да, ви питам да се ориентираме в това, защото като казваме, че българите ще спасят сезона, което е напълно нормално все пак в нашата страна и предвид рестрикциите, които има и за пътувания в други. Но много българи също пострадаха икономически, загубиха работа или пък доходите им намаляха. Затова ви питам, не трябва ли да се мисли в посока на промоции или наистина да падна цените и за нощувка било, и за други услуги. Има атрактивни предложения, определено, но пак казвам,
зависимост от хотел до хотел, тъй като има хотели, които предоставят високо качество на услугата, които инвестират в момента много повече разходи, съответно за хигиенизиране, за дезинфекция на база преди. Казвам ви, нали, най-елементарно, примерно по хотелски стандарт в условия на COVID, една камериерка трябва да смени 3-4 чифта ръкавици по време на почистване на стаята. А попреди пандемията, един чифт ръкавици 100 бройки струва си 6 лева. Сега под 18-19 лева не можеш да намериш. А така, как стоят нещата с персонала, като казахте това? Има ли достатъчно работна ръка в сектора в момента? Има достатъчно работна ръка в сектора в момента, да. Защото голяма част от хотелите и затвориха, други продължават да работят. Така че ние сме готови съответно да посрещнем повече български туристи тази година. И естествено, нали, тук е въпрос, нали, наистина на отговорно пътуване от страна на всички. Нека когато молим гостите да бъдат с маски съответно в общите площи, те да спазват това условие. Нека когато са в асансьор да бъдат по-малко хора, нали, както описвам, да ползват стълби, да ползват повече общите площи. Наистина, нека всички се пазим здрави и съответно максимално да продължим живота си, който сме водили и преди. Да, но много често става дума за това, че все пак и в момента и страха е водещ, за съжаление. Ако до момента бяхме свикнали вече резервации да се правят и да е ясно дори за празниците какво се случва, сега правят ли се резервации или хората все още се притесняват за такива дълги планове? Да, това, което се променя в последно време, е действително един много малък резервационен прозорец. Тоест, нали, хората резервират много в последния момент. Дори виждаме сега и дестинация София, бизнес пътува. Резервират от днес за днес, защото наистина ситуацията е много динамична, хората се притесняват, докато няма сигурност за себе си и за здравето на близките около теб, няма да има нормален туризъм. Така че това, което виждаме в момента е едно много търсене за период на Коледа и Нова година, да кажем. Хората разглеждат, интересуват се, питат, но малко от тях резервират. Така че виждаме повече резервации в последния момент. Има ли притеснения в бизнеса, що се отнася до имиджа и многото говорене за определени огнища, за определени области, които са в червена зона, то вече май почти не останаха, които не са в червена зона, но знаем, че Банско имаше такива резерви, да не се притеслява към Благоевград, например. Не имаме такива притеснения, естествено. Ситуацията за всички е неясна. Много се спекулира с информация, която се случва, така че бизнесът определено в момента е притеснен в някои региони. Не само, нарекам област Благоевград, пронуват и Сандански. Сандански също се притеснява, че има спадове в туризма, примерно, на база това. Всъщност има пък голям интерес и към Сандански в момента като дестинация. Действат ли икономическите мерки, които се предприемат в туризма? До някаква степен да, в друга не. Определено, примерно, мярката 60-40 не работеше много добре универсално за хотели, тъй като тя е ориентирана по-скоро към целогодишните обекти, не работеше за морски хотели. Пак казвам, туризма е най-засегнатия отрасъл. Определено, нали, много трудно ще се възстанови. Приходите са в пъти по-намалени, така че трябва да се мисли за конкретно мерки, за конкретно туристическия сектор и да бъдат обсъдени с целия бранш, именно да се види какво ще работи за хотелери целогодишни, за сезонни, за туроператори, за заведения и така нататък. Добре, благодаря ви много за този разговор. Да се надяваме на един спокоен на туристически сезон, поне по-добър от този, който имахме лятото. Поне такива са ни надеждите сега. Останете с нас, уважаеми зрители, защото ще поговорим за това какво българско кино ще ви предложи БНТ. Както разбрахте, новата сесия за филмопроизводство на български сериали и филми стартира на 16 ноември. А общата сума за периода 2021-2022 ще бъде 4,5 млн. лева. Но още за това какво БНТ може да ви предложи, ще говорим в следващите минути с Антон Андонов, член на управителния съвет на БНТ. Здравейте! Добро утро! През цялото време говорихме и днес за това колко трудности изпитват различните сектори. И телевизията, разбира се, изпитва такивата в тази и финансова ситуация. Как се подпомага българско кино? Сега, лесният отговор на този въпрос е да кажем, че се подпомага трудно. Истината обаче е, че ние нямаме право да се оправдаваме, нямаме право да мрънкаме, защото ние имаме законово задължение. Истината е, че може би по-адекватният отговор към днешна дата на този въпрос е, че българското кино, освен с пари, се подкрепи и с честност, и с прозрачност. Защото истината е, че през последните няколко месеца
Ние направихме изключително много, за да опитаме да подредим и да подобрим процеса по филмопроизводство в Българската национална телевизия. Разплатихме натрупани задължения, спасихме проекти и това ни даде възможност да седнем, да погледнем какво се случва с филмите и сериалите, които ние продуцираме, да си направим един анализ кое реално ни е нужно и в каква посока трябва да тръгнем. И в каква посока трябва да тръгнем? Трябва да тръгнем в посока, която е ориентирана към това какво искат да гледат зрителите. Защото, да, ние изключително уважаваме всички филмови дейци. Факт е, че произведохме в последните години изключително успешни филми и сериали и като фестивален продукт, и като гледаемост. Това, към което трябва да се насочим обаче, повече да имаме фокус към нещата, които зрителите искат да гледат, тъй като това е изключително важно, особено в настоящата ситуация, особено в предизвикателствата, пред които е изправена всяка една телевизия по света вече, тъй като настъпват платформи за видеостриминг, пазара се променя по един или по друг начин. И ние искаме точно за това да променим фокуса малко в посока на това да правим качествени, хубави сериали, да намерим златното сечение между добрия продукт и между това, което хората искат да гледат. Да, нека да поговорим именно за това сега сериали или филми, или и двете. По какви критерии? Има ли определена тема или фокус, в която трябва да се съсредоточи и БНТ като обществена медия, разбира се, което да представи като продукт? На събитието, което проведохме онзи ден и което днес ще бъде качено, между другото, в официалния профил на Българската национална телевизия в YouTube, представихме няколко позиции. Имаме телевизионен семейен сериал, като ние искаме 12 епизода с така добър финансов ресурс, който сме отделили в тази посока. Под семейен сериал разбираме нещо, което е по-широко като дефиниция, но е ориентирано именно към таргета. Имаме също така телевизионен сериал екранизация по класическо или защо не ново българско произведение или автор. По този начин вярваме, че, както се казва, правим с един удар два заека, подпомагаме културата веднъж, произвеждайки един сериал, втори път отдавайки почет на българската литература, която между другото има страхотен ренесанс в последните години. Също така имаме пълнометражен игрален филм, имаме позиции за дебюти, за, ако не се лъжа, късометражен дебют беше то. Да, игрален филм, който е дебют, и документален филм, който е дебют. А също така имаме и една позиция ситком, тъй като се надяваме да успеем да произведем хубав сериал, такъв какъвто направихме в края на 90-те с клиника на третия етаж. Да, и преди с вас сме говорили обаче за това, че вече зрителите гледат и по различен начин, не само това, което се случва в ефир. И в този смисъл мисли ли се и как тези филми, тези сериали, които ние ще произведем, то ще продуцираме, да се виждат и по друг начин, на други платформи? Разбира се, че сме мислили, това е част от целия процес, през който ние минахме последните няколко месеца. Тук е време, може би да кажем, ние не си затворихме очите за това, което филмовите дейци в началото на годината ни изпратиха като въпроси. Те бяха много тежки, но на нас ни отне едно известно време да можем наистина да подредим нещата във филмопроизводството, така че да можем да излезем и честно, и открито, и прозрачно да обявим началото на тази сесия. Това е едно от нещата, с които се съобразяваме как филмите ще заживеят след като бъдат произведени. Защото чудесно отиват в кината, ако, дай Боже, се отворят и има повече публика в тази ситуация, в която сме в момента, минават през телевизионния екран и много често проектите спират там. Говорили сме с представители на някои от големите филмови платформи в последните няколко години. И те казват, чудесно, имате страхотни филми. Някои от тях обаче са трудни за реализиране в нашите платформи. И именно за това фокуса към гледаемостта, към това да намерим златното сечение между това да имаме качествен продукт и той да бъде гледаем, е ключът към това ние да можем дори като бизнес да постигнем това, което се случи, например, с Под прикритие, което, както знаем, има продажби в над 120 държави. Да, защото ние сме в една доста конкурентна среда. И слогана, който и нашите зрители все по-често вероятно ще чуват, БНТ е дом на българското кино. Защо? Защо е важно? И как се оцелява в тази конкурентна среда? Оцелява се с добри идеи. Както се казва, съдържанието е цар.
И това всъщност искаме също да променим като отношение. Затова даваме някаква конкретна и ясна визия за това какво искаме като телевизия, което освен всичко друго, вярвам, че ще помогне на творците, но и в някаква степен ще ги дисциплинира. Защото ако един продукт е успешен на екрана на БНТ, ако един продукт е успешен в такава посока, че можем да го продадем и той да излезе в платформите, той ще донесе много позитиви за екипите, които по един или друг начин са свързани с тези филми и сериали. Добре, много благодаря. Очакваме с нетърпение и дано да има и повече идеи, повече предложения, конкурентна среда, на която се изберат най-добрите неща, които ние да продуцираме. Със сигурност. И тук е момента да кажа, че в процеса, в който ние вече стартирахме сесията и очакваме предложения от филмовите гилдии, от творческите екипи, ще продължаваме в следващите няколко месеца през тази сесия и през говоренето за нея да завъртим също някои много хубави инициативи. Планираме уикенд на българското кино. Изобщо очакват ни страхотни неща. Вярвам, че всички, които по един или друг начин обичат родните продукции, ще бъдат доволни. Сигурна съм. Благодаря много. Този разговор за това какво БНТ ви приготви в следващите месеци ще продължи в Култура БГ Сан Ангела малко по-късно, така че останете с нас, но останете с нас и защото предстои един друг много важен и интересен разговор малко извън пределите на нашата страна. Както ви казах, финала на днешното предаване е запазен за една култура, колкото и далечна, толкова и близка за все повече българи. Преди също сме говорили за това, защото наистина и много хора насочват вниманието си, а и мечтите си да посетят тази страна. Мой гост е посланика на Република Корея, негово превъзходителство Джънг Джин Гю. Добро утро! До момента също нашия разговор вървеше в контекста на COVID-19, а и икономически как стоят нещата в страната ни, в Европа и света. Та, като говорим за икономическото сътрудничество между двете страни, нашата и вашата, къде можем да си сътрудничим по-добре? Не, Илтан, сега COVID-19 пандемик ситуацията, която коригираме, когато говорим за времето на разпространение на COVID-19, в един такъв свят, в който COVID се разпространява толкова активно, можем да говорим за три сфери на сътрудничество между нашите две страни. Първата сфера, разбира се, това е сферата на здравеопазването. Има търсени към медицински продукти, насочени към диагностициране и лечение. Също така, споделяне на политически опит и обмен на експертни мнения. Другата сфера, в която бихме могли да си сътрудничим, това е сферата на информационните технологии, защото в тази сфера, в това време, в което се разпространява вирусът, коронавирусът, се налага да се намали и контакта между хората. А разбира се, ние навлизаме и в времето на зелената енергия. Като говорим още обаче за това и как COVID-19 промени нашия живот, как се справя вашата страна с пандемията? В момента целият свят навлиза във втората вълна на разпространение на коронавируса. Но аз мога да ви кажа данните към днешния ден. В момента в Корея до днес има заразени само 27 000 от началото на пандемията, а общо починалите са 476 души, като на ден се разболяват около стотина. Всъщност ситуацията в момента е контролирана и ръководният принцип на нашето правителство е следния. Той се корени на три основни степени – тестване, проследяване
и лечение. Като тези принципи се прилагат без да се нарушават демократичните ценности и правата на гражданите. Разбира се и нашето правителство залага на стриктно гражданите стриктно да спазват носенето на маски и социалната дистанция. Работата по откриване и на ефикасно лекарство срещу вируса, а и в търсенето на ваксина, според вас, по-скоро обединили народите и страните в търсене на това общо решение или, как да кажа, прехвърляне на отговорност и търсене на виновник? Каква е ситуацията? В Корея в момента изключително много фармацевтични компании търсят решение на този въпрос, търсят решение как целият свят да преодолее кризата. И всъщност, както вирусът е заразен и преминава държавните граници, така и всички държави трябва да се обединят и да търсят решение, което да търсят решение, което да бъде за всички държави, а не само за някои от тях. Разбира се, в момента се поражда дебат в Корея. Когато се разработи ваксина, по какъв начин и доколко тя ще бъде достъпна за всички, и ние вярваме, че целият свят трябва да има достъп до тази ваксина. Да се надяваме, но аз ви предлагам и на финала на нашия разговор да поговорим и за нещо, което и преди, когато ми гостувахте, стана дума, именно корейската кухня и това как българите могат да се запознаят с нея. Та какво бихте препоръчали от вашата кухня, което ние задължително трябва да опитаме? Знаете ли, за мен е много трудно аз да кажа само няколко отделни ястия, които да предложа на българските зрители да пробват. И за това всъщност ние направихме съвместно с Българската национална телевизия и това предаване преди няколко месеца, защото ние искаме да представим различни рецепти на ястия, които задължително българската публика трябва да пробва. И понеже те не са достатъчно, сега предстоят още много нови рецепти. Аз вярвам, че всички наши зрители с интерес са проследили тези предавания на Бързо, лесно, вкусно. Даже са пробвали вече тези рецепти. Така че са останали очаровани, защото има какво от вашата кухня да се вземе и със сигурност е вкусно. Благодаря много за това гостуване. Каним ви отново, за да поговорим за всичко важно. И сега, като говорим за всичко важно обаче, а и любопитната страна на живота, какво се случва в 100% будни веднага след новините в 9, ще разберем сега от Павел, който отново и днес води предаването. Здравей, Хриси, ние точно в тон на денят започваме денес и с мандаринки, точно като вашето лого. Тук ще видите прекрасни хора и много доказани, разбира се. Утре маратонецът Краси Георгиев, който ще ни разкаже за каузите, които те карат да прекрачиш границите на човешките възможности. Какво се случва в частните подготвителни школи и има ли как учениците да продължат обучението си по време на COVID-епидемията? Ще видите и бързите рецепти за много бързащи хора с шеф Виктор Жечев. Кои са иновациите в образната диагностика за деца? Също интервю с Алма, знаете, тази изтъкната наша певица, макар и прекалено млада. Имаме също и за седмицата на бащата разговор с двама татковци, които свирят на китара и пеят заедно с техните деца. И ще завършим, разбира се, с музика. Интервю с Пламен Делабона Бонев, който представя новото си парче. Благодаря ти. Отново настроение в ефира на 100% будни ви обещаваме. Останете обаче първо с новите в 9 и Румен Йовчев. От мен хубава събота, хубава и неделя до понеделник.